Thank you.
Майкъл Крейтън, 13-ият войн или ръкописът на Ибн Фадлан, в който се разказва за неговите преживявания сред нордмените през 922 г. След Христа. Превод, Пламен Ставрев, CHITANKA, Info. 2. Майкъл Крейтън е автор на редица бестселери, сред които Щъмът Андромеда, Джурасик Парк, Изгряващо слънце. Големият влаков обир, Сфера, както и сценарист на сериала. Спешно отделение. Той е режисирал някои от филмите по своите романи. Сценарист е на филма 13-ият войн. 3. Думата Вендол е изключително древна, толкова древна, колкото народите на Северния свят, и означава черна мъгла. За нордмените тя идва през нощта и в нейното прикритие се явяват черни демони, които сеят смърт, убиват и ядат човешка плът. Демоните са космати и отвратителни на миризма и допир, свирепи и лукави, и въпреки че приказват на език, неразбираем за никой човек, се умяват да разговарят помежду си. Те идват с нощната мъгла и изчезват с дневната светлина, там, където никой човек не би посмял да ги последва. 4. Недейте възславя деня, преди да е паднала нощта, жена, преди да е родила, меч, преди да е изпитан в битка, девица, преди да е минала под венчило, лед, преди да е преминат, пиво, преди да е изпито. Викингска поговорка. Злото е от древен род. Арабска поговорка. 5. Въведение. Ръкописът на Ибн Фадлан представлява най-ранният познат документ, описващ от името на очевидец живота и обществените нрави на викингите. Той е изключителен писмен паметник, предаващ в най-живи подробности събития, случили се преди повече от 1000 години. Ръкописът, естествено, не е оцелял в първоначалния си вид през времето. Съдбата му сама по себе си представлява отделна история, не по-малко интересна от съдържанието на текста. История на ръкописа. През юни 921 халифът на Багдад изпратил своя придворен, Ахмад Ибн Фадлан, като посланик при хана на българите. Ибн Фадлан отсъствал 3 години и фактически не успял да изпълни мисията си поради това, че пътем попаднал на група нордмени и с тях преживял много премеждия. Когато най-после се върнал в Багдад, Ибн Фадлан описал преживяванията си във вид на доклад до двора. Този първоначален ръкопис отдавна е загубен и за неговото възстановяване трябва да се разчита на отделни фрагменти, запазени в по-късни източници. Най-познат от тях е арабският географски сборник, съставен от Якут Ибн Абдала през 13 век. Якут цитира буквално дозина пасажи от доклада на Фадлан, който по това време вече е с 300 годишна давност. Логично е да се предположи, че Якут е използвал копия на оригинала. Въпреки това въпросните няколко абзаца са непрестанно превеждани и препревеждани от учените в по късни времена. Друг отказ, открит в Русия през 1817 година, е публикуван на немски от Санкт-Петербургската академия през 1823 година. Този материал включва няколко текста, публикувани преди това от Дежа Л. Расмусен през 1814 година. Расмусен е използвал ръкопис, открит в Копенхаген, по-късно загубен и от съмнителен произход. По това време съществуват също шведски, френски и английски преводи, но те са 6. Пословично неточни и определено не съдържат никакъв неизвестен материал. През 1878 година са открити два нови ръкописа в частната антична колекция на сър Джон Емерсън, британския посланик в Истанбул. Сър Джон явно е бил от онези ентусиазирани колекционери, чиято страст към притежание чувствително надвишава интереса към самата придобивка. Ръкописите са открити след смъртта му и никой не би могъл да каже къде и кога са придобити. Съществува и друг документ, география на арабски от Ахмад Тузи, надежно датиран 1047 година, което го прави хронологически най-близък до оригинала на Ибн Фадлан, написан вероятно около 924-926 година. Въпреки това учените смятат ръкописа на Тузи за най-ненадежден от всички източници, текстът изобилства от явни грешки и противоречия и въпреки че нашироко цитира от някой си Ибн Факи, пътешествал и Северния свят, експертите все още приемат този материал с колебание. Вторият ръкопис е този на Амин Рази, датиран приблизително 1585-1595. Написан е на латински, според автора си, е пряк превод от арабския текст на Ибн Фадлан. Еманускриптът на Рази съдържа известни сведения за огуските турци, както и няколко пасажа относно битки с чудовищата на мъглата, не открити никъде другаде. През 1934 последно е открит текст на средновековен латински в манастира Ксеймус, близо до Солун, североизточна Гърция. Ръкописът от Ксеймус описва по-подробно отношенията на Ибн Фадлан с халифа и неговите преживявания със съществата от севера. Както авторът, така и датирането на документа са несигурни.
Задачата да се обединят многобройните версии и преводи, написани на арабски, латински, немски, френски, датски, шведски и английски и съставени за повече от 1000-годишен период, е начинание от значителна величина. Само личност, притежаваща огромна ерудиция и енергичност, би могла да предприеме подобна стъпка, и през 1951 година Перфроз Дулус, професор емеритус по сравнителна литература от университета в Осло, Норвегия, след събирането на всички известни източници, се заел с огромната задача. Да преведе всичко начинание, на което той посветил останалата. Част от живота си до самата си смърт през 1957 година. Части от този нов превод са публикувани в научни съобщения на националния. 7. Музей на Осло 1959-1960, но те не предизвикват особен интерес сред научните среди, вероятно поради ограничения тираж на списанието. Преводът на Фрълс Дулус е дословен, в собствения си предговор към материала професорът отбелязва, че е в природата на езиците красивият превод да бъде неточен. Точният превод намира собствената си красота без чужда помощ. Подготвяйки тази пълна и анотирана версия на труда на професор Фрълс Дулус, аз съм си позволил много малко изменения. Пропуснал съм някои повтарящи се пасажи, те са отбелязани в текста. Променил съм структурата на параграфиране, като поставих всяка пряка реч на нов ред, съгласно съвременните правила. Пропуснати са диакритичните знаци на арабските имена. Последно, в отделни изрази е променен оригиналният синтаксис, като обикновено са разместени. Подчинените изречения с цел значението на израза да се схваща полесно. Викингите. Идън Фадланновият портрет на викингите значително се отличава от традиционната европейска представа за този народ. Първите европейски автори, писали за тях, са духовници, единствените грамотни наблюдатели по това време и, естествено, езичните скандинавци са ги изпълвали с особен ужас. Абзацът подолу, типичен. С преувеличенията си, е цитат от ирландски автор от 12 век, отбелязан от Д. М. Уилсън. Накратко, въпреки че навсякаш я имаше по 100 глави от закалена стомана, и във всяка глава по 100 остри, готови, хладни, неръждясващи, дръзки езика, и на всеки език по 100 празнословещи, кресливи, несекващи гласа, и те не биха запомнили, разказали, изброили или изрекли. Това, което преживя ирландското племе в неговата цялост, били те мъже или жени, миряни или божи служители, млади или стари, благородни или простолюдни, за премещията и раните, и за потисничеството във всеки клан, причинени от тези дръзки, гневливи, езични люде. 8. Съвременните учени съзнават, че подобни смразяващи кръвта разкази за викингски нападения са чувствително преувеличени. Въпреки това европейските автори имат склонността да определят скандинавците като кръвожадни варвари, оставащи извън и без принос в основното развитие на западната култура и идеи. Често това се прави по силата на определена логика. Например, Дейвид Толбът Райс пише: в периода между 8 и 11 век ролята на викингите е вероятно по-значителна от ролята на която и да е друга етническа група в Западна Европа. Тогава викингите са велики пътешественици, извършващи забележителни плавания по море, градовете им са големи търговски центрове, изкуството им е незаимствано, с творчески импулс и въздействащо, притежавали се изискана литература и развита култура. Било ли е това собствена цивилизация? Налага се, мисля, да приемем, че не е така. Искрата на хуманизма, същественият белег на всяка цивилизация, просто липсва. Подобно отношение се усеща и в мнението на лорд Кларк. Ако отправна точка са исландските саги, които са между най-великите световни творения, не можем да отречем, че народите на севера са притежавали култура. Но била ли е тя цивилизация? Цивилизацията означава нещо повече от енергия, воля и творчески сили, нещо, което викингите са нямали, но то е започвало да се появява отново в Западна Европа. Как би могло да се определи то? Накратко като усещане за постоянство. Пътешественици и завоеватели, викингите били в постоянно състояние на напрежение. Не са чувствали нужда да кроят планове за период, по-далеч от следващия март, от поредното пътешествие, от поредната битка. Поради тази причина не. 9. Им е хрумнало да строят каменни къщи или да пишат книги. Колкото повнимателно човек анализира подобни възгледи, толкова по-нелогични изглеждат те. Наистина е удивително как високо образовани и интелигентни европейски учени са в състояние толкова леко да отрекат викингите само с махване на ръка. И защо толкова натръпчиво се занимават с чисто семантическото съображение дали викингите са имали цивилизация? Тази фикс идея е обяснима само ако се вземат предвид дълбоко вкоренените европейски предразсъдъци, чието извор са традиционните възгледи относно предисторическото развитие на Европа.
Всяко западноевропейско дете е надлежно обучавано, че Близкият изток е люлката на цивилизацията и първите цивилизации са се зародили в Египет и Месопотамия, подхранвани от реките Нил или Тигър и Ефрат. Оттам цивилизацията се разпространила към Крит и Гърция, след това Рим и след това, най-сетне, към варварите на Северна Европа. Какво са правили тези варвари в очакване на пристигането на? Цивилизацията не се знае, а и рядко някой поставя този въпрос. Обикновено акцентът лежи върху процеса на разпространение, обобщен от покойния Гордън Чейлд като просвещаването на европейското варварство от страна на цивилизования Ориент. Съвременните учени подкрепят тези възгледи, както са ги подкрепили римските и гръцките им предшественици. Джефри Биби заявява, учените от Запада и Юга преценят историята на Северна и Източна Европа с предразсъдъците на хора, определящи себе си като цивилизовани и високомерно наричащи другите варвари. От подобна гледна точка скандинавците са, очевидно, най-отдалечени от извора на цивилизацията и, по силата на логиката, последни са я придобили. Това надлежно ги класифицира като последните останали варвари, дразнещия трън в хълбока на цяла Европа, която се опитва да попие разума и цивилизацията на изтока. Бедата е, че този общоприет поглед към европейската предистория до голяма степен беше опроверган през последните 15 години. Развитието на въглеродни методи за точно. 10. Определяне на възрастта на археологическите находки направи на пух и прах традиционната хронология, подкрепяща старите възгледи за едностранния път на цивилизацията. Вече е безспорно, че в Европа са били издигани огромни каменни гробници още преди египтяните да построят пирамидите. Стоунхендж се оказва по-стар от емикенската цивилизация, а металургията в Европа може и да предшества развитието на металодобивни и металообработващи умения в Гърция и Троя. Мястото на тези открития все още не е намерено в контекста на историята, но вече е напълно невъзможно да се гледа на жителите на предисторическа Европа като на диваци, лениво очакващи благата на източната цивилизация. Напротив, в Европа изглежда са притежавали организационните умения да обработват огромни каменни блокове, както и впечатляващи астрономически познания, способствали за построяването на Стоунхендж, първата обсерватория в света. Това налага европейските предубеждения относно цивилизования изток да се поставят под съмнение, както и цялостният възглед за европейското варварство. Предвид това тези варварски отломки, викингите, придобиват ново значение и известните нам факти за скандинавците от 10 век могат да бъдат преразгледани. Преди всичко, тогавашните жители на Европа определяли пристигащите от север мореплаватели с общото име – викинги, но никой не осъзнавал, че те са от различни племена и принадлежат към различни феодални държави и княжества. Европейците просто ги приемали като обща маса кръвожадни варвари, дошли от мрачния, непознат, далечен и необитен север. Скандинавия е по-обширна от Португалия, Испания и Франция, взети заедно. Освен това смесването на търговия и пиратство, викингите не правили съществена разлика, практикувано от тези дръзки мореплаватели и войни, фактически е било основно занимание на болшинството други мореплавателски народи, от древните гърци до британците от времето на Елизабет. Нищо ново за историята. Всъщност за народ, лишен от цивилизованост, чието усещане за бъдещето никога не се простира, отвъд следващата битка, поведението на викингите е забележително постоянно и целенасочено. Те поддържат широко развити търговски отношения от 11. Най-ранното средновековие, арабски монети са се появили в Скандинавия още през 692 и през следващите 4 века викингските пиратстващи търговци или търгуващи пирати успели да стигнат на запад до Нюфаундленд, на юг до Сицилия и Гърция, където изрязали с чук и глето собствени знаци върху лъвовете от остров Далус, и на изток до Уралските планини в Русия, където се свързвали с керваните, пътуващи по пътя на Куприната към Китай. Викингите никога не са имали намерение да строят империя и, съгласно популярното мнение, влиянието им из тези обширни територии е мимолетно. И все пак не толкова мимолетно, за да има в Англия множество географски названия от скандинавски происход, а в случая с Русия да дадат самото име на нацията, от викингското племе Рус. Колкото до по-дълбокото отражение на тяхната езическа жажда за живот, неукротима енергия и система от ценности, ръкописът на Ибн Фадлан доказва до каква степен множество типични викингски принципи са се запазили и до днес. Между мисленето на нашите съвременници и това на викингите от края на миналото хилядолетие съществуват безброй поразителни прилики, а в техния начин на живот има нещо изключително привлекателно за нас. Относно автора. Наложително е да кажем няколко думи за Ибн Фадлан, човека, чийто ясен глас достига до нас през бариерата на цяло хилядолетие и филтъра от интерпретатори и преводачи, принадлежащи към повече от дозина езикови и културни традиции. За личността му не знаем почти нищо. Безспорно е бил образован и, съдейки по преживяванията му, не особено стар. Самият той подчертава, че познава лично халифа, без да бъде негов особен почитател.
Неговото отношение явно е било споделяно и от други хора, тъй като халиф Александър Муктадир бил детрониран на два пъти и накрая заклан от един от собствените си офицери. Повече ни е известно за обществото, в което е живял. През 10 век Багдад, градът на мира, бил най-цивилизованият град на земята. Зад прочутите му кръгли стени живеели повече от милион жители. Тук се събирал фокусът на интелектуалните и търговски усилия, в атмосфера на изключителна красота, елегантност и великолепие, между ухаещите на благовония градини, хладни. 12. Сенчести тераси, сред донесените от всички краища на огромната империя богатства. Арабите в халифата, макар и фанатични последователи на мюсюлманската религия, били изложени също така на влиянието на народи, които изглеждали, постъпвали и вярвали различно от тях. Арабите били всъщност най-непровинциалните граждани на света по това време и това им давало изключителен наблюдателски усет към чуждите култури. Самият Ибн Фадлан е определено интелигентен и наблюдателен човек. Той се интересува както от всекидневните подробности, така и от вярванията на срещаните от него хора. Много от нещата, на които става свидетел, му се струват вулгарни, неприлични и варварски, но фразите на възмущение са лаконични и кратки. Веднъж изказал на одобрението си, той отново се превръща в безпристрастен наблюдател, като описва видяното без излишно високомерие. Вероятно маниерът му на предаване на фактите изглежда ексцентричен за чувствителността на човека от Запад. Той разказва историята по непривичен за нашите уши начин. Но ние имаме склонност да забравяме, че усещането ни за драматургия произхожда от чисто устна традиция, представление на живо, изпълнявано от бард пред публика, много често неспокойна и нетърпелива или клоняща към дрямка след обилно ядене. Най-старите ни разкази, Илиада, Беолуф, Песен за Роланд, са все предназначени да бъдат изпълнявани от певци, чиято основна роля е да забавляват. Ибн Фадлан обаче е писател и основната му цел не е забавление. Нито възхвала на слушащия патрон, нито утвърждаване на митовете на обществото, в което живее. Напротив, той е пратеник, докладващ за мисията си, тонът му е на данъчен чиновник, не на певец, на антрополог, а не на драматург. И наистина, той по-скоро би омаловажил елементите, предизвикващи емоции, отколкото да ги остави да повлияят на хладнокръвния му изчистен доклад. Понякога хладнокръвието му е толкова дразнещо, че спираме да усещаме какъв изключителен наблюдател е той. Стотици години след Ибн Фадлан пътешествениците по правило са сътворявали учебийно измислени и сфантазирани хроники за чуждоземни чудеса, говорещи животни, летящи хора с пера, срещи с бегемоти и еднорози. Само преди 200 години иначе трезвомислещи европейци са пълнили списанията си с 13. Глупости за африкански бабуини, обявили война на фермери и други. Такива дивоти. Ибн Фадлан никога не съчинява. Всяка дума звучи като истина и ако се случи да цитира непотвърден слух, той винаги грижливо го отбелязва. Също така грижливо отбелязва и фактите, на които е бил непосредствен свидетел, по тази причина фразата «видях със собствените си очи» се повтаря непрекъснато в ръкописа. В заключение, именно това качество на неоспорима истинност прави настоящия разказ толкова ужасяващ. За срещата си с чудовищата на мъглата, така наречените некрофаги, той разказва. Със същата скрупулезност към детайла, същия предпазлив скептицизъм, с който са белязани всички части на ръкописа. Оставям на читателя да прецени сам. 14. Отпътуване от града на мира. Хвала на Аллаха, милостивия и състрадателния, господар на двата свята, и нека бъде благословен принцът на пророците, наш господар и учител Мухамед, когато Бог прие до себе си и дари с благослов, мир и безсмъртие до края на вечността. Това е книгата на Ахмад ибн Фадлан, ибн Александър Аббас, ибн Рашид, ибн Хамад, правоверен поданик на Мухамед ибн Сюлейман, посланик на Александър Муктадир при султана на Сакалиба, в която той дава отчет какво е видял в земите на турците, хазарите, сакалибите, бешкирите, русите и нордмените и историите на техните царе. И за това как са постъпвали в много от житейските си изпитания. Писмото на Илтавър, султан на Сакалиба, пристигна при повелителя на правоверните, Александър Муктадир, и в него султанът искаше да му бъде проводен човек, който да го изучи в правата вяра и да го посвети в законите на исляма, който ще построи за него джамия и издигне храм, откъдето истинското слово ще достигне до всички краища на държавата му и ще направи от поданиците му правоверни мюсюлмани, а също и за съвет при устройството на укрепления и защитни работи. И той умоляваше халифа да стори това. И посредник в това дело беше Дадир Александър Хурами. Повелителят на правоверните, Александър Муктадир, не беше силен и справедлив халиф, а податлив на удоволствия и лъскателните слова на приближените си, които го правеха на глупак и силно се присмиваха зад гърба му. Аз не вземах участие в това, но все пак халифът не ме обичаше особено поради следната причина.
В града на Бира живееше възрастен търговец на име Ибн Карин, богат във всички неща, но беден откъм щедро сърце и любов към хората. Той ревниво пазеше както златото си, така и младата си жена, която никой не беше зарвал, но за чиято невиждана хубост всичка говореха. Един ден халифът ме изпрати да му занеса писмо й. Аз се появих пред къщата на търговеца, като настоявах да ме пуснат. 15. Показвайки свитъка и печата. И до ден днешен не знам доколко важно беше посланието, но сега това няма значение. Търговецът го нямаше, беше на път извън града по работа. Обясних на вратаря, че трябва да изчакам завръщането му, защото халифът ми беше наредил да го предам от моите само в неговите ръце. Вратарят ме пусна в къщата, което отне доста време поради безбройните резета, ключалки, емандала и катинари, присъщи на дума на всеки скъперник. Най-после ме въведоха вътре, където прекарах цял ден в очакване, като все повече огладнявах и ожаднявах и никой от. Прислугата на този скъперник не ми предложи даже глътка вода. В горещината на следобеда всичко наоколо утихна, слугите заспаха, мен също ме обори дрямка и тогава пред очите ми се появи бяло видение, една млада и красива жена, явно съпругата, която никой не беше виждал. Само с жестове, без да говори, тя ме отведе в друга стая и заключи вратата. Там тя ми се отдаде веднага, без да има нужда от насърчение, съпругът и кратко беше стар и, без съмнение, пренебрегваше плътските радости. И така следобедът се изниза бързо. В приятни занимания, докато не дочухме шума от завръщането на домакина. Съпругата скочи на часа и си отиде, без да е казала и дума през цялото време, като ме остави да се обличам и оправям набързо. Дрехите си. Със сигурност щях да бъда заловен на местопрестъплението, ако не бяха същите тези ключалки и резета, които възпрепятстваха влизането на скъперника в собствената му къща. Въпреки забавянето, той все пак ме завари във вътрешната стая ни. Ме изгледа с подозрение, като ме запита защо съм там, а не в двора, където подобава да чака един вестоносец. Аз отговорих, че съм бил. Гладен и изтощен от горещината и съм влязал да потърся нещо за ядене и защита от следобедното слънце. Това беше късокръка лъжа, на която той не повярва, и по-късно се оплака на халифа. Убеден съм, че Александър Емуктадир вътрешно се е забавлявал със случката, но запред двора трябваше да се направи на строг. И когато господарят на Сакалиба поиска да бъде изпратена мисия от Багдад, същият този презрян мизерник Ибн Карин настоя да изпратят мен и така стана. Нашата група се състоеше от пратеника на сакалибския султан, наречен Абдала Ибн Бесто Александър Хазари, досъден и празноглав човек, отдаден на непрестанно пустословие, а също и двама водачи, Такин Александър Турки и Барс Александър Секлаби, и, разбира се, моя милост. Носехме. 16. Дарове за султана, за съпругата му, за децата му и за неговите военачалници. Носехме също и някои лекове, за които се грижеше Саузан Александър Ази, и това беше нашата група. И ето, в четвъртък, на 11-тия ден от месеца Сеафар, в годината 309, 21 юни 921 г., ние потеглихме от града на Мира, Багдад. Спяхме за един ден в Нараван и оттам продължихме бързо до Александър Даскара, където спряхме за 3 дни. След това продължихме направо и без никакви отклонения достигнахме Хулван. Там останахме 2 дни. Оттам стигнахме Кирмизин и отново останахме 2 дни. Потеглихме и не спряхме, докато не достигнахме Хамадан, където престояхме 3 дни. После продължихме до Сава и там спряхме за 2 дни, после до Рай, за да изчакаме Ахмад ибн Али, брата на Александър Ази, който беше в Хувар Александър Рай. На 11-тия продължихме до Хувар Александър Рай и там останахме 3 дни. Настоящият абзац дава представа за Ибн Фадлановия метод на описание на пътешествието. Почти една четвърт от ръкописа звучи по този начин, просто се изброяват имена на селища и се съобщава броят на дните, прекарани в тях. Болшинството от тези текстове са изпуснати. Очевидно групата на Ибн Фадлан пътува на север и пътуването се налага да бъде спряно, за да премине. Зимата. Престоят ни в Гюргания се оказа продължителен. Останахме там част от месеца Рагъб, ноември и през целия Сабан, Рамадан и Савъл поради големия студ. И наистина разказваха за двама души, които с камили събирали дърва в горите. Понеже забравили да си вземат огниво и подпалки, наложило се да прекарат нощта без огън. Когато се събудили на сутринта, намерили камилите премръзнали до смърт. Пазарът и улиците на Гюргания бяха съвсем пусти поради студа. Човек можеше да обикаля с часове и да не срещне жива душа. Веднъж, след като ходих на баня, влязох в къщи и погледнах брадата си в огледалото, беше станала на буца лед и се наложи да я размразявам пред огъня. Прекарвах ден и нощ в къща, построена във вътрешността на друга, под разпаната турска шатра от киче, самият аз. 17. Овит в безброй дрехи и завивки от кожа и въпреки това бузите ми често замръзваха за възглавницата нощем.
Студът беше толкова силен, че видях как земята се разпуква и големи, стари дървета се цепят на две. Някъде към средата на месец Съвъл на годината 309 февруари. 922 времето започна да се променя, ледът по реката взе да се разтапя и ние си набавихме необходимите вещи за пътуването. Закупихме турски камили и лодки от камилска кожа, подготвяйки се за реките, които трябваше да прекосим по пътя през страната на турците. Събрахме запаси от хляб, просо и солено месо за 3 месеца. Познатите ни в града ни обясниха какви дрехи да вземем и ни разказаха за изпитанията, които ни очакват. Думите им звучаха страховито и ние мислехме, че преувеличават, но когато пътуването остана зад нас, осъзнахме, че сме преживели много повече от чутото преди това. Всеки от нас беше облечен в куртък, върху него пълто, върху това на метало и най-отгоре бурка. На главите си носехме шапки от киче, от които се виждаха само очите. Краката ни бяха обути в прост чифт долни гащи и върху тях панталони, а най-отдолу домашни пантофи и върху тях друг чифт бутуши. Качени на камилите, не можехме изобщо да мръднем поради всичкото това облекло. Съдията, мюфтията и слугите, пътуващи с нас от Багдад, решиха да останат, страхувайки се да пътуват през тези негостоприемни земи, и ето че моя милост, султанският пратеник, зет му и двама оръженосци, Такин и Барс, трябваше да продължим. Едно керванът беше готов да потегли. Наехме за водач един местен жител на име Клавус. След това, уповавайки се на всемогъщия Аллах, в понеделник, третия ден на месеца Дулкада на годината 309, 3 март 922 г., напуснахме града Гюргания. Същия ден спряхме да пренощуваме при крепостта, наречена Замган, входната врата към земята на турците. На следващата сутрин рано продължихме до Гит. Тук падна толкова дълбок сняг, че камилите затъваха до коленете и се наложи да спрем за 2 дни. След това влязохме направо в земята на турците и бързо се запридвижвахме по голата и равна степ, без да срещнем жива душа. Ездихме 10 дни и забравихме преживените студени месеци в Шварезм, защото те изглеждаха като летен ден пред ужасния студ и непрестанните 18 снежни бури, които ни съпътстваха, и почти бяхме на път да се откажем. През един от най-студените дни оръженосецът Такин яздеше до мен и до него един от турците, който му говореше на турски, и тогава Такин се засмя и ми каза: «Виж какво казва този турчин, какво ли иска Бог от нас, та ни убива с този студ. Само да знаехме, щяхме да му го дадем». И тогава аз отвърнах, речи му, че просто трябва да каже: «Няма друг Бог освен Аллах». Турчинът се засмя и отговори: «Ако знаех как, щях да го кажа». И тогава стигнахме до гора и намерихме достатъчно сухи дърва и спряхме. Запалихме огньове, затоплихме се и съблекохме дрехите си, за да изсъхнат. Явно керванът е достигнал до потопли области, тъй като в ръкописа повече не се споменава за тежки студове. Възседнахме отново и яздихме всеки ден от полунощ до времето за следобедна молитва, като забързвахме, след като слънцето преполувеше пътя си, и после спирахме. И като пътувахме така в продължение на 15 нощи, достигнахме до голяма, осеяна с високи скали планина. И там имаше извори, излизащи на струи от скалите, и водата се събираше на вирове. И след като прекусихме това място, пристигнахме при турското племе, наречено Угузи. Едно точният брой и състав на групата на Ибн Фадлан остават неустановени през целия ръкопис. Дали тази очевидна небрежност е резултат от презумпцията, че читателят е запознат с устройството на един керван или е следствие на изгубени страници, не може да се каже. Вероятно роля играе и обществената иерархия, тъй като Ибн Фадлан никога не споменава повече от няколко имена, докато в действителност групата му вероятно е наброявала 100 и повече души и два пъти по толкова коне и камили. Просто той в буквалния смисъл наброи робите, слугите и помаловажните членове на кервана. 9/10 Нравите и животът на угуските. Турци. Угузите са номади и къщите им са от киче. Живеят известно време на едно място и после продължават към друго. Поселищата им са доста разхвърлени, съгласно номадските обичаи. Въпреки че водят трудно съществувание, те са като заблудени магарета и не се уповават на Аллах. Наместо да се молят, наричат Господ главатарите си. Когато някой от тях се съветва с главатара си за нещо, той казва: «Господи, какво да направя за това или онова?» Съветват се за делата си само помежду си. Чувал съм ги да казват: «Няма друг Бог освен Аллах и Мухамед е неговият пророк», но го казват само за да се доближат до правоверните, а не защото го вярват. Угузите наричат владетеля си Абгу и всеки, който заеме тази длъжност, приема това име. Неговият пръв подчинен се нарича Кударкин и така всеки пръв подчинен на всеки главатар също се нарича с това име. Угузите не се мият нито след голяма, нито след малка нужда, нито след като изпразнят семето си, нито при други случаи. Гледат да не се докосват до вода, особено през зимата.
Никой търговец или друг мухамеданин не може да се умие както повелява Коранът в тяхно присъствие, освен през нощта, когато не го виждат. Щом видят някого да се мие, обзема ги гняв и казват, този човек иска да ни прати проклятие, защото потапя тялото си във вода и го карат да плаща глоба. Никой мухамеданин не може да влезе в земите им без някой. Огузда се съгласи да му стане домакин, в чийто дом да живее и комуто да носи дрехи от ислямските земи и за съпругата му пипер, просо, стафиди и ядки. Когато мюсюлманин пристигне при домакина си, същият издига шатра за него и му докарва овце, за да може правоверният сам да си ги коли. Турците никога не колят, те бият овцете по главата, докато ги умъртвят. 20. Жените на огузите не се забулват нито пред собствените си. Нито пред чуждите мъже, нито прикриват тялото си пред когото и да било. Веднъж спряхме при един турчин и бяхме насядали в шатрата му. Жена му също беше при нас. Както си говорихме, тя вдигна полата си и се почеса по срамните части, без изобщо да се крие. Ние заболихме лицата си и казахме, Боже прости. Съпругът се засмя и рече на преводача, кажи, че им ги показваме, за да ги видят и се засрамят, но не могат да ги получат. Така е по-добре, отколкото да бъдат скрити, но въпреки това достижими. Прелюбодеянието е непознато между тях. Когато хванат в прелюбодеяние, разкъсват го на две. Това се прави така, събират клоните на две дървета и го връзват за тях, след което освобождават дърветата и човекът, завързан за клоните, бива разкъсан на две. Педерастията се смята от турците за ужасен грях. Веднъж пристигнал един търговец и негов домакин бил кодакин. Търговецът останал за по-дълго време, защото щял да купува овце. Домакинът. Имал младо момче, още без брадо, и гостът все гледал да го дръпне. Настрана, докато накрая го убедил да удовлетвори мерака му. Домакинът обаче точно в този момент влязал в стаята и ги хванал да вършат най-забраненото. Турците искали да убият и търговеца, и момчето за това престъпление. Но след дълги молби на търговеца му позволили да се откупи. Той платил на домакина си 400 овце за това, което направил на сина му, и побързал да напусне земите. Им. Всички турци скубят космите на лицето си, без мустаците. Брачните им обичаи са такива. Мъжът поисква ръката на жена от друго семейство срещу такава и такава цена. Цената обикновено се плаща в камили, в прегатни животни и други неща. Никой не може да вземе жена, без да изпълни задължението, за което се е договорил с мъжете от семейството. Ако си е платил, идва без много шум, влиза в дома и кратко и я взема в присъствието на баща и кратко, майка и кратко и братята и кратко, без те да му пречат. Ако умре мъж с жена и деца, тогава най-възрастният от синовете му взима за съпруга жената, стига тя да не му е майка. Ако турчин се разболее и има роби, то те се грижат за него и никой от семейството му не го доближава. За него се разпъва отделна шатра, настрани от другите, и той не я напуща, докато не оздравее или. 21. Умре. Ако е роб или беден човек, те просто го оставят в пустинята й. Продължават пътя си. Ако умре някой от знатните им люде, изкопават за него голяма дупка във вид на къща и отиват при него и го обличат в куртък, и слагат колана и лъка му до него, и дървена чаша с упойващо питие в ръката му. После вземат всичките му вещи и ги поставят в изкопаната къща. Тогава спущат и мъртвия и построяват друга къща над него и отгоре правят нещо като купол от кал. После до гроба убиват конете, 100 или 200, всичките, които е притежавал. После изяждат месото, а главата, копитата, кожата и опашката ги окачват на дървени колове и казват, това са муатовете, на които той езди към рая. Ако е бил герой и убивал врагове, правят толкова дървени статуи, колкото са на брой убитите врагове, слагат ги на гроба и казват, това са му слугите, които му прислужват в рая. И ако някой път забавят избиването на конете с 1-2 дни, тогава постарите започват да ги подканят със следните думи, сънувах мъртвия и той. Ми каза така, виждаш ме, че тук съм останал. Моите другари ме. Изпреварих и краката ми са твърде слаби, за да ги следвам, не мога да ги настигна и затова останах сам. Тогава заколват конете и ги окачват на гроба му. След ден-два някой от постарите идва и казва, сънувах мъртвия и той рече, кажете на семейството ми, че превъзмогнах премеждията си. Така старите поддържат огузките обичаи, защото иначе у живите може да се появи желание да запазят конете за себе си. Едно нашето пътуване из турските владения продължаваше. Една сутрин някакъв турчин ни пресрещна. Скрива осанка, мръсен, с отвратителни обноски и примитивна природа, той извика, спри. Целият керван се подчини и спря. Той отново извика, никой да не мърда. Ние му отговорихме, че сме приятели на Кодаркин. Той започна да се смее и каза, кой е този Кодаркин? Да му се ръна брадата. Ние онемяхме при тези думи и никой от нас не знаеше какво да направи, но в това време турчинът извика, бекент, което.
Ще рече хляб на езика на Шварезм. Аз му подадох няколко питки, две. Той ги взе и каза, можете да продължите. Семилявам се над вас. Достигнахме до вилаята, който се управляваше от военачалника, наречен Етрек ибн Александър Катаган. Той заповяда да издигнат шатри за нас. 22. И ни покани да останем в тях. Той самият имаше обширни владения, много слуги и живееше на широко. Докараха ни овце за колене и коне за яздене. Турците го имат за своя най-добър воин и наистина един ден видях, докато се надбягвахме на конете, как той забеляза над нас да прелита гъска. Без да спира, като направляваше коня само с крака, той опана лъка си, стреля и я свали. Аз му поднесох дарове, одежди, изработени в емерв, чифт бутуши от червена кожа, едно пълто от брукът и пет други от куприна. Той ги прие с благодарствени думи и свали брукатеното си пълто, за да облече почетните одежди, с които го бях дарил току-що. И тогава видях, че куртакът, с който беше облечен, е целият на парцали и мръсен, но съгласно обичаите им никой не бива да сваля дрехата, носена до сами тялото, докато тя сама не се разпадне. И също е самата истина, че той скубеше всички косми по лицето си, дори и мустаците, и приличаше на голубрат евнух, но, както и сам се убедих, беше най-добрият им воин. Вярвах, че с тези дарове съм спечелил приятелството му, но не. Беше така. Той се оказа коварен човек. Един ден той изпрати да повикат най-приближените му главатари, които бяха Тархан, Янал Иглис и най-влиятелният от тях, Тархан беше съкът в ръката и сляп, и им каза, тези са пратеници на султана на арабите до султана на българите и аз не бива да ги пущам да минат, без да се посъветвам с вас. И Тархан проговори. Такова нещо никога не сме виждали досега, пратеник на султана да минава през нашите земи, откакто ние и нашите предци сме тука. Аз мисля, че султанът иска да ни изиграе някакъв номер. Всъщност тези мъже са изпратени при хазарите да ги насъскат срещу нас. Най-добре да ги посечем и да вземем всичкото им имане. А другият съветник каза, по-добре да вземем всичко и да ги оставим голи да си вървят. Откъдето са дошли? А третият се обади, не, имаме наши пленени при хазарите, по-добре да ги разменим с тези. 23. И те продължиха да обсъждат помежду си съдбата ни цели 7 дни и ние чакахме, ни живи, ни умрели, докато най-сетне се съгласиха да отворят пътя и да ни пуснат да минем. Ние дадохме на Тархан почетни дарове, два кафтана от емерв, а също пипер, просол и хляб. И продължихме напред, докато стигнахме реката Багинди. Тук извадихме лодките от камилска кожа, разгънахме ги и прехвърлихме товара от камилите в тях. Всяка лодка, освен товара, носеше и по 5-6 души. Като използвахме березови клони на место гребла, ги спуснахме във водата, която въртеше лодките и ги влъчеше надолу по течението, но накрая успяхме да прекусим. Конете и камилите просто преплуваха. Абсолютно е наложително, когато се преминава река, да се изпрати въоръжен отряд преди останалия керван, за да се устрои отбранителен пост срещу нападенията на башкирите, докато преплува. Основната част. Така преминахме реката Багинди и после реката, наречена Гам, по същия начин. След това Одил, след това Адран, след това Варс и после Ахти и Убна, и всичките са големи реки. Тогава пристигнахме при печенегите, които бяха разположили лагера си край спокойно езеро, голямо като море. Те са силни, тъмнокестеняви хора, и мъжете им бръснат брадите си. Те са бедни, за разлика от огузите, между които съм виждал хора да имат до 10 000 коня и до 100 000 овце. Бяха толкова бедни, че останахме при тях само един ден. Потеглихме и достигнахме реката Гай. Това беше най-голямата, най-буйна и най-бърза река от всички досега. С очите си видях как една от кожените лодки се обърна и всички в нея се издавиха. Много от хората ми загинаха, както и част от конете и камилите. Това беше трудно преминаване. Продължихме и няколко дни по-късно прехвърлихме реката Гаха, после Азн, после Бегък, после Смур, после Кнал, Сел и накрая Кигло. След дълъг път достигнахме земята на башкирите. Ръкописът от Якут съдържа кратко описание на престоя при башкирите. Много учени поставят под въпрос автентичността на тези пасажи. Разказът е мъгляв и 24. Отекчителен състои се главно от списъци на срещнатите военачалници и благородници. Сам Ибн Фадлан добавя, че за башкирите не си заслужава да се пише едно твърде нехарактерно твърдение от страна на такъв неуморимо любопитен пътешественик. След известно време напуснахме земята на башкирите и прекусихме реките Гермсан, Урн, Урм, после Втик, Нбаш и после реката Гавсин. Реките, които споменавам, се намират на 2, 3 до 4 дни път една от друга. И тогава достигнахме до земята на българите, която започва от брега на реката Волга.
Едно Фарзан, непоправим почитател на Ибн Фадлан, вярва, че този параграф разкрива чувствителността на съвременен антрополог, който не само отбелязва обичаите на хората, но и механизма, с който тези обичаи се налагат. От икономическа гледна точка избиването на конете на номадския първенец е подходящият еквивалент на данъците върху наследството в наше време. Той има свойството да забавя натрупването на унаследено богатство в семейството. Макар и изисквано от религията, това не може да е била популярна практика, не повече, отколкото би била днес. Ибн Фадлан доста точно показва начина, по който тя се налага на колебаещите се да я следват. Две употребеният термин е шиц в бред, листове хляб. Вероятно става въпрос за все още популярната по онова време практика хлябът да се приготвя от плоски кори, подобни на тези за баница, и да се пече на нагорещени плочи. Бел Прев 25. Първи срещи с северните хора. Със собствените си очи видях как нордмените едно пристигнаха с нещата си и как построиха лагера си край Волга. Никога не бях виждал люде толкова грамадни. Високи са като палмови дървета и са със здрава и червенделеста кожа. Не носят нито камизоли, нито кафтани, а мъжете им са облечени в роби от груб плат, заметнати от едната страна така, че едната ръка да остава свободна. Всеки от тях носи бойна брадва, кинжал и меч и никъде не мърдат без всички тези оръжия. Мечовете им са широки, с вълнообразни линии и от франкска направа. От ногтите на ръцете до врата си всеки мъж е татуиран с образите на дървета, живи същества и други неща. Жените им носят на гърдите си малки кутийки от желязо, мед, сребро или злато в зависимост от богатството и състоянието на съпрузите си. За кутийката има захванат пръстен и върху него кинжал. Шиите си украсяват със сребърни или златни синджири. Те са най-нечистоплътната раса, създадена някога от Бог. Подобно на диви магарета даже не се бършат след клякане по голяма нужда или измиват след нощна полюция. Те пристигат от собствената си страна, закутвят корабите си във Волга, която е огромна река, и строят големи дървени къщи на брега. Във всяка къща живеят по около 10 или 20 от тях. Всеки си има свой нар, където седи заедно с хубавиците за продан, и е съвсем вероятно да се забавлява с някоя от тях, без го е грижа, че приятелите му гледат. Често по няколко от мъжете в къщата могат да са заети с такива занимания едновременно, пред погледа на всички останали. От време на време се случва търговец, дошъл да купи жена, да завари стопанина и кратко да я обладава, без да спира, докато не се насити. И това се смята между тях за нещо съвсем нормално. Всяка сутрин някоя от рубините влиза и носи леген с вода и го слага пред господаря си. Той измива лицето и ръцете си и после сресва косата си над съда. След това издухва носа си и плюе вътре. 26. Изчистил се напълно и оставил всичко във водата. Рубинята, без да сменя водата, взема съда и го поставя пред следващия, който върши същото, и така тя разнася легена от човек на човек, докато обходи. Всички в къщата и всеки е плюл в легена и измил лицето и косата си. Такива са привичките на нордмените, както ги видях със собствените си очи. Но по време на нашето пристигане между тези гигантски люде се беше появило брожение и безпокойство и причината за това бе следната. Техният главен предводител, човек на име Вуглив, се беше разболял и лежеше в нарочна шатра настрани от лагера, оставен сам с хляб и вода. Никой не се доближаваше до него, камо ли да го посети или му поговори. Даже и рубите не се грижеха за него, тъй като нордмените вярват, че човек трябва сам да надвие болестта, според собствените си сили. Повечето бяха убедени, че Вуглив никога няма да се върне в лагера и ще умре. И един от тях, млад благородник на име Болиуив, беше избран да бъде новият им предводител, но трябваше да изчака, докато старият не е вече между живите. И това беше причината за брожението по времето на нашето пристигане. Въпреки това никъде не се чуваха плач или мъка сред лагеруващите. Край Волга. Нордмените придават голяма важност на задълженията на домакина. Те посрещат всеки посетител с топлота и гостоприемство, изобилна храна и дрехи, и надпревара се води между благородните и знатните за честа да им гостуват. Нашата група беше доведена при Болиуив и голямо угощение беше дадено в наша чест. И той сам седеше начело на трапезата и аз видях, че е човек висок и силен, с кожа и коса чисто бели и с осанката на предводител. Като разбирахме важността на угощението, ние се правехме, че едем, въпреки че храната предизвикваше отвращение, а самото празненство се състоеше в замерване с храна и заливане с пиене сред непрекъснат смях и оживление. И беше напълно прието сред това грубиянско веселие някой от знатните да се забавлява с рубиня пред очите на всички останали. Като видях това, аз обърнах очи и казах, Боже прости, а нордмените се заляха от смях на моето неудобство и един от тях ми обясни как те вярват, че Бог гледа с одобрение, когато човек си прави удоволствието, без да се прикрива. После добави.
27. Вие, арабите, сте като стари жени, треперите, като видите. Истинския живот. Аз отвърнах, гостенин съм сред вас, но вярвам, че Аллах ще ми покаже правия път. Това предизвика още посилен смях, въпреки че не разбрах. Какво толкова смешно казах? Нордмените почитат живота, отдаден на войната. Истина ви казвам, тези грамадни мъже се бият непрестанно, никога не живеят в мир, нито помежду си, нито с племената от своя си народ. Възпяват битките и смелостта и вярват, че смъртта на война е най-високата чест. На това празненство техен сънародник запя дълга песен за смелост и битки, на която всички се радваха, но малко удостоиха с внимание до края. Силната им напитка скоро ги превърна в животни и като заблудени магарета, по средата на песента, те започнаха да празнят семето си и дори двама се сбиха на живот и смърт заради пиянска кавга. Бардът изобщо не прекъсна песента си през цялото това време и видях как кръв опръска лицето му и той просто я избърса, без дори за миг да направи пауза. Това ми направи огромно впечатление. Така се случи, че Болиуив, пиян като всички останали, заповяда и аз да изпея за тях песен и силно настоя. В желанието си да. Не го гневя, зарецитирах от Корана, като преводачът повтаряше думите. На техния северен език. Те ме посрещнаха по същия начин като предходния менестрел и после трябваше да поискам от Аллаха. Опрощение за отношението към светите му думи и също така заради превода в две, който сигурно е бил безсмислен, тъй като сам преводачът беше пиян. Останахме два дни сред нордмените и на сутринта, когато се кънехме да потеглим, преводачът ни съобщи, че Воглив е починал. Аз реших да останам, за да наблюдавам какво ще се случи. Най-напред го положиха в гроба, над който беше издигнат. Покрив и тялото стоя там цели 10 дни и 3, докато се круяха и шиеха дрехите му. Също събраха и вещите му и ги разделиха на три части. Първата част е за семейството му, с втората се заплаща за изработване. На дрехите му и с третата се закупува силно питие за деня, когато тази, обрекла се да придружи мъртвия в отвъдното, ще бъде изгорена с господаря си. 28. Те се отдават на пиенето на вино като загубили ума си, пиенствайки ден и нощ, както вече казах. Често се случва някой да умре с чаша в ръка. Семейството на Воглив запита всичките му жени и слугини дали някоя иска да умре с него и една от тях каза да. От този момент нататък тя вече не е свободна, дори и да поиска да си вземе думите назад, няма да и кратко бъде разрешено. Тогава девойката съгласила се да умре с господаря си, а предават на други две жени и те я пазят и ходят навсякъде след нея и даже понякога и кратко мият краката. Другите се занимаваха с мъртвия, кроеха дрехите му и подготвяха всичко необходимо. През цялото това време момичето се беше отдало на пиене и пеене и беше щастливо ви. Весело. Междувременно се беше появил съперник на Болиуив. Благородникът избран да бъде следващият княз или предводител и името му беше Торкел. Не го познавах, но беше грозен и отвратителен, тъмен човек сред тази червенделеста, русокосераса. Той организирал заговор сам да замести умрелия. И всичко това аз научих от преводача, а в приготовленията за погребението нямаше и помен за това, че нещо не е според обичая. Сам Болиуив не участваше в приготовленията. По правило само членове на семейството трябваше да участват, а той не беше. Беше се присъединил към общото оживление и веселие и не се държеше като княз или предводител, освен когато седеше на високия стол начело на трапезата, по време на нощните пирове. Столът беше от камък, с каменни подлакътници, и Болиуив сядаше на тях, а не както би седнал нормален човек, и често падаше оттам, когато пийнеше повече или гръмко се смееше. Съгласно традицията той щеше да седне в него едва след погребението. През цялото това време Торкел разговарял с другите благородници и заговорничил, дори разбрах, че ме подозирал в магиосничество и вещаене, което много ме притесни. Преводачът, който не вярваше на тези приказки, ми каза, че Торкел разправял, че аз съм причинил смъртта на Воглив и с магия съм спомогнал за избора на Болиуив. Няколко дни по-късно, когато се опитахме заедно с Ибнбеасто, Такин, Барс и всички останали да потеглим на път, нордмените не ни. 29. Пуснаха, като казаха, че трябва да останем до погребението и дори ни заплашиха с кинжалите, които винаги носят. И така останахме. В деня, когато Воглив и момичето щяха да бъдат предадени на огъня, извадиха кораба му на брега на реката. От четирите му края подредиха березови и други дървета, както и големи дървени фигури, наподобяващи хора. В това време другите започнаха да ходят нагоре-надолу, като произнасяха думи, които не разбирах. Езикът на нордмените е неблагозвучен за ухото и труден за разбиране. Мъртвият княз си лежеше в гроба. Донесоха лежанка, положиха я в кораба и я покриха с златоткан гръцки покров и възглавници от същия материал.
После дойде една дърта вещица, която наричат ангел на смъртта, и тя разпръсна личните вещи на покойния върху лежанката. Същата жена беше главното лице при подготовката на погребалните дрехи и всички останали подробности. Тя трябваше и да усмърти момичето. Видях я с очите си, беше тъмна, набита, с заплашително лице. Когато пристигнаха до гроба, те махнаха покрива и извадиха мъртвеца. Тогава видях, че беше доста почернял поради студенината на тази земя. Бяха поставили в гроба до него силно питие, плодове и лютня и сега ги взеха. С изключение на цвета, мъртвият не беше много променен. Видях Болиоив и Туркел да стоят рамо до рамо, показвайки голямо приятелство като за погребалната церемония, и все пак беше видно, че в това нямаше истина. Мъртвият княз Воглив беше облечен в гащи с крачули, гамаши, бутуши и кафтан от златоткан плат, а на главата си имаше шапка от същия плат, обточена със саморена кожа. Занесоха го до шатрата на кораба, поставиха го на лежанката под нея, подпряха го с възглавници и поставиха до него питие, плодове и босилек. След това доведоха едно куче, което разрязаха на две и го хвърлиха в кораба. Положиха до него всичките му оръжия и доведоха два коня, които бяха гонили, докато се покрият с пот и Болиоив уби единия с меча си, а Туркел другия, и като ги насякоха, хвърлиха парчетата вътре. Болиоив уби коня с по-голяма трудност, което изглежда имаше някакво значение за тези, които гледаха, но аз не го знаех. Доведоха два вола, и тях насякоха и хвърлиха вътре, и накрая петел и кокошка, които убиха и поставиха в кораба. 30. Момичето, което се беше посветило на смъртта, през това време обикаляше насам-натам от една шатра на друга. Обитателите им лягаха с нея и казваха, кажи на господаря си, че го правя само от любов към него. Вече беше късен следобед. Доведоха момичето до някакъв построен от тях предмет, който приличаше на рамка за врата. Тя стъпи на протегнатите ръце на мъжете, които я повдигнаха над рамката, и каза нещо на своя си език, след което мъжете я свалиха обратно. Те я повдигнаха отново и тя направи същото. Те отново я свалиха и вдигнаха за трети път. И тогава и кратко дадоха кокошка, чиято глава тя отряза и хвърли на страна. Запитах преводача какво прави момичето и той отвърна. Първия път тя каза, о, виждам майка си и баща си, втория път, о, сега виждам всичките си покойни роднини, третия път, о, ето и моя господар, който седи в рая. Раят е толкова красив и зелен. И момчетата и мъжете му с него, и той ме вика, заведете ме при него. После я заведоха до кораба, където тя свали двете си гривни и ги даде на старицата, наречена ангел на смъртта и която трябваше да я усмърти. Свали също и гривните от глезените си и ги предаде на двете си придружителки, дъщери на ангела на смъртта. После я повдигнаха в кораба, но все още не я допускаха до шатрата. Сега пристигнаха мъже с щитове и копия и кратко подадоха чаша с силно питие. Тя го взе и спя нещо над него и го изпи. Преводачът ми каза, с тези думи се сбогува с скъпите на сърцето си. После и кратко дадоха друга чаша, тя я взе и започна дълга песен. Вещицата я накара да изпие чашата побързо и да влезе в шатрата, където лежеше мъртвият. След цялото това време тя имаше вид на замаяна четири. Тя понечи да влезе, но старицата внезапно я дръпна вътре. В това време мъжете заудряха щитовете с копията си, за да заглушат виковете, които биха оплашили другите жени и те биха се отказали да споделят смъртта заедно с мъжете в бъдеще. Шестима мъже я последваха в шатрата и тя се съвкупи с всеки от тях. После тя я положиха на ложето до мъртвия и двама хванаха краката и кратко, а двама ръцете и кратко, старата вещица завърза въже около врата и подаде краищата на другите двама, които щяха да дърпат. След това 31. Е намушка между ребрата с широк кинжал и натисна острието напред. А другите дърпаха въжето, докато момичето умря. Най-близкият роднина на мъртвия се доближи с парче запалено дърво в ръка и гол, задничком, без дори да погледне кораба, го подпали. Погребалната пирамида скоро пламна и корабът, и шатрата, и мъртвецът, и момичето, и всичко друго скоро се превърна в бурна пламтяща клада. Един от нордмените до мен каза нещо на преводача и той ми предаде, вие, арабите, трябва да сте глупав народ. Вашите най-обичани и уважавани хора ги заравяте в земята да ги ядат пълзещи твари и червеи, а ние ги изгаряме мигновено, така че веднага, без да чакат, отиват в рая. И истината ви казвам, преди да измине час, кораб и дървета, и момичето, и мъжът се бяха превърнали в пепел. Едно от думата, използвана в този случай от Ибн Фадлан, е Рус, името на племето, срещнато там от него. В течение на текста той нарича понякога скандинавците с техните племенни имена или използва името варангийци като общо име.
Съвременните историци употребяват термина варангийци само за означение на скандинавските наемници, използвани в Византийската империя. За да се избегнат недоразумения, в този превод ще бъде използван терминът нордмени. Две арабите винаги са се чувствали неловко относно преводите на Корана. Първите шейхове твърдели, че Светата книга не бива да се превежда, убеждение, основано предимно на религиозни доводи. Всички, опитали се да го преведат, са съгласни, че срещат едни и същи затруднения от чисто светски характер. Арабският по природа е силно концентриран език, Коранът е написан в поетична форма и, следователно, още по-концентриран. Трудностите при предаване на значението в буквален смисъл, да не говорим за красотата и елегантността на арабския оригинал, са принуждавали преводачите да придружават трудовете си с продължителни и пространни извинителни предговори. В същото време ислямът е действаща, експанзионистична доктрина, и ЕКСФ е един от периодите на най-активното и кратко. 32. Разпространение. Това безспорно е налагало за нуждите на новоприетите правоверни да се правят преводи, факт, винаги посрещан с неодобрение от арабите. Бел Афт. Три, този факт сам по себе си е изненадващ за един арабин, израснал в по-топъл климат. Мюсюлманската практика налага бързо погребение, много често в самия ден на смъртта, след кратка церемония на ритуално измиване и молитва. 4 или, вероятно, полудяла. В латинския ръкопис думата е CRRITUS, лут, но арабският наяк отказва замаян, в транс. 33. След погребението на нордменския предводител. За скандинавците ничия смърт не е причина за скръб. Бедняк или роб, за тях е безразлично, дори и смъртта на княз не би предизвикала тъга или сълзи. Вечерта на същия ден, в който погребаха вожда Воглив, в лагера на нордмените цареше небивал празник. Въпреки това усещах, че нещо не е наред сред тия варвари. Посъветвах се с преводача и той ми каза, че планът на Торкел е да предизвика смъртта ми и след това да свали Болюив. Той бил спечелил подкрепата на някои от първенците и във всеки дом хората обсъждали и спорели. Притеснен до немайкъде, попитах, но нали аз нямам нищо общо с това, как да постъпя. Преводачът каза, че трябва да бягам, ако мога, но хванат ли ме? Това ще се изтълкува като доказателство за вина и ще постъпят с мен като с крадец. Крадците при нордмените биват наказвани последния начин, завеждат крадеца до някое дърво, завързват около него здраво въже, закачат го на дървото и го оставят да виси там, докато не се разпадне на парчета под действието на ветровете и дъжда. И като си спомних, че едва отървах смъртта в ръцете на Ибн Александър Катаган, реших да постъпя както преди, с една дума, да остана при нордмените, докато ми разрешат да продължа пътуването си. Посъветвах се с преводача дали да не поднеса дарове както на Болюив, така и на Туркел, дано ми разрешат да замина побързо, но той отвърна, че не мога да изразя почит и на двамата едновременно, а кой ще бъде новият княз още не е решено. После добави, че всичко ще стане ясно само след един ден и една нощ, и не по-късно. И наистина е вярно, че между тези нордмени няма установен начин, по който да се избира нов предводител след смъртта на стария. Силата и бойните умения са на голяма почет, но също така и подкрепата на останалите войни, първенци и благородници. Понякога се случва да няма ясно определен приемник на властта и така беше. 34. Сега. Преводачът ме посъветва да чакам и да се моля, което и направих. И тогава се изви силна буря по бреговете на реката Волга и продължи цели два дни, и вилняха ветрове, и силни дъждове се изляха, и след бурята падна студена мъгла на земята. Беше гъста и бяла и човешките очи не можеха да проникнат на повече от дозина разкрача. И тогава разбрах, че нордмените, тези грамадни войни, които по причина на гигантския си ръст, сила на мускулите и свирепост, няма от какво да се страхуват по целия Божи свят, същите тези люде се плашат от мъглата, идваща след буря. Мъжете от расата им се мъчат да прикриват страха си един от друг, като се смеят и шегуват непрекъснато и нарочно показват безгрижието си. И така само доказват обратното, защото опитите им да се прикрият са детински и въпреки, че явно не искат да си признаят, всеки от тях, из целия им лагер, се отдава на молитви и принесе жертви, петли и кокошки, и когато го попитат за причината, той отвръща, принасям жертва за безопасността на близките си у дома, или, принасям жертва за успешна търговия, или, тази жертва е запомен на този или онзи покоен член на семейството ми, или всякакви други причини, и после добавя, и също за да се вдигне мъглата. Намирах за странно такива силни и воинствени люде толкова да се страхуват от нещо, че чак да се налага да се преструват, пък и според мен мъглата или думанът са твърде неразумни причини за страх. И казах на преводача, че човек може да се страхува от вятър или пясъчни бури, наводнение, земетръс, или от небесни гръм и мълнии, защото всяко от тези неща може да го нарани или убие или да разруши дома му.
И също му казах, че мъглата и думанът не представляват такава заплаха или опасност, а са най-маловажни от който и да е друг вид от природните стихии. Преводачът ми отвърна, че не съм познавал изпитанията на морския човек. Каза, че много от арабските мореплаватели мислели като нордмените относно безпокойството ведно, причинявано от мъглата, и също така, че всички пътешественици по море се чувствали несигурни при мъгла или думан поради увеличената опасност при пътуване по вода. 35. Съгласих се, че в това има смисъл, но когато, както сега, мъглата тегне над суша, а не над вода, не виждах причина за страх. Той отвърна, мъглата, където и да падне, винаги поражда страх. И добави, че за нордмените нямало никакво значение дали я срещат по вода или по суша. А после ми каза, че неговият народ всъщност не се плашел чак толкова от нея. Каза също, че той самият не се боял, че тя просто е нещо маловажно, най-много да предизвика болка в някоя става, но нищо повече. Но и той като другите отричаше безпокойството си, предизвикано от мъглата, и се правеше на безразличен. И така стана, че мъглата не се вдигна, въпреки че намаля и изтъня с напредването на деня. Слънцето се появи като блед кръг в небето, толкова слабо, че можех да го наблюдавам направо с очи. Същия този ден пристигна с кораб един благородник от тяхната раса. Беше млад мъж, с рядка брада и пътуваше с малък брой прислуга и роби и нито една жена. Поради това аз заключих, че не е дошъл да търгува, защото нордмените идват по тези земи най-вече да продават. Жени. Пристигналият закотви кораба си на брега и остана на него до падането на нощта и никой човек не се доближи до него, нито го поздрави, въпреки че беше застанал в пълен ръст пред погледите на всички. Преводачът каза, той е от рода на Болиуив и ще бъде прият на трапезата. До вечера. А защо стои на кораба? Попитах аз. Поради мъглата, отвърна той. Такъв е обичаят. Да остане пред погледа на всички много часове, за да се убедят, че не е враг, дошъл с нея. И това преводачът ми каза след дълго колебание. На празненството вечерта младежът влезе в залата. Посрещнаха го топло и всички се надпреварваха да изразят изненадата си и най-вече Болиуив, който се държеше, сякаш младият човек току-що е пристигнал, а не стоял до кораба си в продължение на много часове. След многочислените поздравления младежът изрече пламенно и дълго послание, което Болиуив удостои с необикновено внимание, като не пиеше, нито попитваше рубините, мълчеше и слушаше. 36. Високия пресекващ глас на новодошлия. В края на разказа младежът беше на прага на сълзите и те побързаха да му връчат чаша с питие. Запитах преводача за съдържанието на речта и той отвърна, това е Вулфгар, син на Ротгар, велик крал на север. Той е родственик на Болиуив и търси помощта и подкрепата му за смела и геройска мисия. Вулфгар казва, че далечната ни страна е подложена на ужасяваща и безименна опасност, на която хората са безсилни да се противопоставят и моли Болиуив да се върне бързо в родните земи и спаси народа и кралството на отеца му Ротгар. Когато го попитах за природата на тази опасност, той ми рече, няма име, което да мога да изрека. Две, той изглеждаше силно обезпокоен от думите на Вулфгар, както и повечето от сънародниците му. И лицето на Болиуив придоби мрачно и тъжно изражение. Аз настоях да ми се разкаже по-подробно за тази ужасна заплаха и той каза, името не бива да се изрича, забранено е, защото произнасенето му може да предизвика злото и както говореше, видях, че се страхуваше даже да го помисли и цветът на лицето му беше блед и реших да не питам повече. Седнал на високия каменен трон, Болиуив беше потънал в мълчание. Събраните първенци и васали, както и робите и слугите, също стояха безмълвни. Никой не обелваше дума. Пратеникът Вулфгар беше застанал с наведена глава пред множеството. Никога не бях виждал жизнерадостните и весели северни люде толкова потиснати. И тогава в залата влезе старата вещица, наречена Ангел на смъртта и седна до Болиуив. Тя измъкна от кожената си турба връзка кукали, човешки или животински, така и не разбрах, и ги хвърлина. Земята като мърмореше заклинания под нос и прекарваше ръка над тях. После ги събра и хвърли отново и отново, като напяваше все нови и нови заклинания и след последното хвърляне заговори на Болиуив. Запитах преводача какво казва, но той не ми обърна внимание. След време Болиуив стана и, вдигайки чашата си, се обърна към събраните войни, като дълго им говори. Един по един няколко от тях станаха от местата си с лице към него. Не всички станаха и аз преброих 11. 37. Забелязах също, че Торкел изглежда много доволен от това, което се случва и осанката му придобива все по-наперен вид, докато Болиуив, без да показва омраза или дори интерес, сякаш не го забелязваше, въпреки че бяха врагове само допреди няколко минути. Тогава ангелът на смъртта, същата стара вещица, посочи към мен, изрече някакви слова и напусна залата.
най-после преводачът. Проговори, като каза следните думи: боговете са наредили на Болиоив да напусне това място и бързо, като остави всичките си дела и грижи, да извърши подвиг и да победи заплахата от север, и така ще бъде. И той ще трябва също да вземе 11 войни със себе си, а също и теб. Отговорих, че съм изпратен с мисия при българите и трябва да следвам указанията на своя халиф без отлагане. Ангелът на смъртта го каза, продължи преводачът. Отрядът на Болиоив трябва да се състои от 13 души, като единият да бъде от друг народ, и ти ще бъдеш този 13-ти. Започнах да протестирам, че не съм воин и наистина изказах всички извинения и молби, за които се сетих, че могат да значат нещо пред тази тълпа от грубияни. Настоях думите ми да бъдат предадени на Болиоив, но преводачът ми обърна гръб и напусна залата с тези. Последни думи, приготви се по най-добрия начин. Ще потеглите спукването. На зората. Едно интересно, че и в арабския, и в латинския текст думата е зараза. Две изпитанията за преводача са демонстрирани в настоящото изречение. В оригиналния арабски на съчинението на Якут изречението буквално гласи «няма име, което да мога да изрека». В ръкописа от Ксеймус е използван латинският глагол «дер», в значението му «не мога да го назова», предполагащо, че превеждащият не намира подходящия термин на език, различен от този на нордмените. В ръкописа на Рази, където въпросната реч е цитирана с повече подробности, се използва думата идиари в нейното значение «няма име, което да смее да ти съобщя». Това е по правилното тълкование. Викингът явно се страхува да изрече името, за да не предизвика злото. На латински идиари има значението на «пораждам» и «извиквам» също. 38. Както и буквалното «избутвам напред». Понататъчните пасажи потвърждават подобно тълкование. 39. Пътуването до далечните северни земи. По този начин бях възпрепятстван да продължа пътя си до царството на Илтавър, султан на Сакалиба, и бях лишен от възможността да изпълня поверената ми от Александър Емуктадир, повелител на правоверните и халиф на града на Мира мисия. Дадох каквито указания можах на Дадир Александър Хурами, също и на пратеника Абдала Ибн Басто Александър Хазари, а също и на уръженосците Такин и Барс. Сбогувах се с тях и съдбата им до ден днешен ми е неизвестна. Колкото до себе си, смятах се вече за мъртъв. Намирах се на борда на един от нордменските кораби и плавах нагоре по течението на реката Волга, заедно с 12 от тях. Техните имена бяха следните: Болиоив, предводител, първият му помощник или капитан Ефтгув, вълможите Хиглак, Скелт, Веат, Рунет и Халга, и безстрашните му войни Хелфдан, Екто, Редел, Халтъв и Хергер едно. И ето ме сред тях, без да знае езика им и без да съм посветен в обичаите. Им, защото преводачът, моят досегашен гид сред тези сурови люде, не можеше да пътува с нас и само по някаква случайност и най-вече поради милостта на Аллаха се оказа, че един от войните, Хергер, е пообиколил света и знае малко от езика на латините. Само чрез него можех да разбера значението на това, което се случваше. Хергер беше млад и много весел. Успяваше да намира повод за смях във всичко, включително и в моето отчаяние при заминаването. По собствените им думи, нордмените са най-изкусните мореплаватели на земята и аз с очите си видях любовта им към водите и моретата във всичко, което правят. За кораба им ще кажа следното. Дължината му е колкото 25 крачки и ширината колкото 8 и малко отгоре, и беше с отличен строеж, направен от дъбово дърво и черен на цвят навсякъде. Стъкмяването се състоеше от квадратно платно, обработвано с въжета от тюленова кожа. 2. 40. Кормчията стоеше на малка платформа до кърмата ви. Управляваше посредством кърмилно весло, прикрепено странично, по римски образец. Корабът беше снабден с пейки за гребци, но никога не видях да се използват гребла, придвижвахме се само по вятъра. На носи имаше дървена статуя на свирепо морско чудовище, както е прието на някои нордменски кораби, и кърмата завършваше с опашката му. На вода съдът се държеше стабилно и се движеше добре. И увереността на войните започна да повдига духа ми. Близо до кормчията беше направено легло от кожи върху мрежа от въжета от тюленова кожа. Това беше леглото на Болиоив. Останалите спяха по палубата, завити в кожи, което правех и аз. Напредвахме по реката в продължение на 3 дни, като преминавахме край множество малки селища и никъде не спряхме. Достигнахме до голям град на завой на реката. Виждаха се стотици хора и голям брой къщи и в средата на града се издигаше Кремъл, крепост с пръстени стени и внушителна по размери. Попитах Хергер кое е това място. Той отвърна, това е градът Булгар от царството Сакалиба, а това е крепостта на Илтавър, цар на българите. Тогава извиках, това е султанът, при когото съм изпратен като емисър от моя халиф.
И с множество молби започнах да настоявам да бъда свален на брега и да изпълня възложената ми от халифа мисия и дори показах гнева си, доколкото посмях. Никой обаче не ми обърна внимание. Фергир не отговори нито на молбите, нито на настояванията ми и накрая направо ми се изсмя в лицето и ми обърна гръб. Корабът премина край града на българите толкова близо, че се чуваха виковете на търговците и блеенето на овце, но аз не можех да направя нищо, освен да гледам. Час по-късно даже и това не можех да правя, след като градът се скри зад завоя на реката и така аз влязох и излязох от страната България. Вероятно в този момент читателят би могъл да се обърка относно географията поради факта, че съвременна България е една от балканските държави, граничеща с Гърция, Югославия, Румъния и Турция. Но между 9 и 41 15 век е съществувала още една България по бреговете на Волга, приблизително на около 1000 км източно от съвременна Москва, и Ибн Фадлан се е бил запътил натам. Волжка България е била държава с не съвсем точно установена територия, но определено важна в тогавашната политическа обстановка, и нейният главен град Булгар бил богат и известен по времето, когато монголите го окупирали през 1237 година. Древният град Булгар се е намирал в околностите на съвременен Казан. После изминаха още 8 дни в път на борда на кораба, все нагоре по течението на реката, и земята по бреговете ставаше все по-планинска. И тогава достигнахме до ляв приток, наричан от нордмените Окир, и продължихме по него и пътувахме още 10 дни. Въздухът беше хладен и вятърът силен, и по земята имаше все още много сняг. В тези земи се намират огромни гори, наричани от нордмените Вада. И тогава достигнахме Масбург, който е населен със северни люде. Това беше по-скоро лагер, отколкото град, тук там с някоя голяма дървена къща, построена по нордменски образец, и жителите му се прехранваха, като продаваха храни на минаващите нагоре и надолу по пътя търговци. Тук оставихме кораба си и пътувахме на коне по сушата в продължение на 18 дни. Пътят беше труден, планински, студът свиреп, и за мен трудностите и изтощението бяха големи. Хората от север не пътуват нощем, много рядко по вода и никога по суша, наместо това предпочитат да закотвят до брега и да изчакат светлината на утрото, преди да продължат. Случи се обаче така, че колкото повече пътувахме, толкова нощта ставаше по-къса, и времето не стигаше да се скотви котел с храна, камо ли да се наспи човек. Все ми се струваше, че още не съм затворил очи, когато нордмените ме събуждаха с думите: «Хайде, сямна се! Време е да продължаваме!» В тези студени земи сънят е неспокоен и не премахва умората. Също така Хергир ми обясни, че на север денят е дълъг през лятото, а нощта е дълга през зимата и много рядко са равни. Също ми каза да се оглеждам нощем за небесните завеси и действително, 1.42 Нощ видях как нависоко просветват бледи сияния, зелени, жълти и понякога сини и наистина приличат на висящи в небето завеси и много бях удивен от това, ала нордмените го намират за нещо обичайно. 5 дни слизахме надолу по планините и навлязохме в студени и гъсти гори, с гигантски дървета, каквито са горите на север. Тези земи са влажни и смразяващи и на някои места толкова зелени, че очите заболяват от яркостта на цветовете, а другаде са черни, тъмни. Заплашителни. Пътувахме още 7 дни през горите и силни дъждове ни съпътстваха. Често пъти дъждовете по тези земи падат толкова тежко, че чак потискат човека, на няколко пъти ми се струваше, че ще се удавя, толкова много вода имаше във въздуха. А при други случаи, когато духа вятър, дъждът става като пясък, жили плътта и възпалява и заслепява очите. Като жител на пустинна област Ибн Фадлан, естествено, е впечатлен от гъстата зеленина и обилните валежи. Тези северни люде не се боят от разбойници, дали поради голямата си сила или защото такива няма, ала в горите не видях никого. Земите на север по принцип са обитавани от малко хора или поне така ми се стори по време на престоя ми там, защото се случваше да пътуваме по 7 или повече дни, понякога 10, преди да видим поселище, чифлик или каквото и да е човешко жилище. Нашето пътуване протичаше по следния начин: ставахме на сутринта и, без всякакво умиване или друго, се качвахме на конете и яздехме до пладне. Тогава някой от войните отиваше на лов и убиваше някое дребно животно или птица. Ако се случеше да вали, храната се ядеше, без да се готви. Валя много дни и отначало бях решил да не ям сурово месо, което не беше също и даба, умъртвено съгласно изискването на Корана. Не след дълго обаче нямаше как и като прошепвах в името на Аллах, преди да погълна месото, се надявах Бог да приеме извинението ми. Когато не валеше, палеше се огън от жарта, която носехме със себе си и дивечът се скотвяше. Хранехме се. 43. Също с горски плодове и треви, чието имена не са ми известни. След
Тога отново поемахме на път и спирахме чак след края на деня, когато с падането на нощта отново се хранехме и почивахме. Много често нощем валеше и дирахме под слон под големите дървета, но се събуждахме прогизнали, както и кожите, в които спяхме. Никой от нордмените не ругаеше за това поради присъщата си веселост при всички обстоятелства. Аз се оплаквах, при това доста шумно, но никой не ми обръщаше внимание. Когато накрая казах на Хергер, че дъждът е студен, той ми отвърна със смях, как може дъждът да е студен. На теб ти е студено и си нещастен. На дъжда нито му е студено, нито е нещастен. Разбрах, че той вярва в тази глупост и ме смята за глупак, дето. Мисля друго вече, но това нищо не променяше. И така стана, че една нощ, когато се хранехме, аз изрекох, в името на Аллаха, преди да започна и Болиуив запита Хергер какво съм казал. Отговорих на Хергер, че според моята вяра храната трябва да бъде осветена и това съм направил. Болиуив ми рече, значи така правят арабите. Хергер превеждаше. Аз отвърнах, не точно, защото убилият животното трябва да извърши освещаването. Аз изричам думите, за да покажа, че не съм забравил. Тъй това се стори много забавно на нордмените и те се засмяха от сърце, а Болиуив ме попита, можеш ли да рисуваш звуци. Отпърво не разбрах какво искаше да каже и запитах Хергер ми. Известно време си разменяхме думи тримата, докато накрая стана ясно, че става въпрос дали съм грамотен. Нордмените наричат езика на арабите шумове или звуци. Аз отвърнах, че мога както да пиша. Така и да чета. Тогава той каза, че трябва да му напиша нещо на земята. Аз взех една пръчка и написах «Хвала на Бога». Всички нордмени се загледаха в написаното и ми беше заповядано да го изговоря, което и сторих. С оборена напред глава Болиуив се вторачи задълго в думите. На земята. 44. Хергер попита, кой бог възхваляваш? Аз отговорих, че възхвалявам единствения бог, наречен Аллах. Хергер добави, един бог не може да бъде достатъчен. И след като изминахме в път един ден и после една нощ и още един ден, на следващата нощ Болиуив взе пръчка и изчерта на земята думите, написани от мен и ми заповяда да ги прочета. Аз произнесох на глас, хвала на Бога, и видях, че той се усмихна доволно и разбрах, че ме подлага на изпитание. Беше запомнил начертаните от ме символи, за да ми ги покаже отново. Веднъж Ехтгов, неговият помощник или капитан, мрачен воин, за разлика от останалите и въобще дръпнат човек, ме запита чрез Хергер дали мога да нарисувам звуците на неговото име. Аз отговорих, че мога и като взех пръчката, започнах да чертая в пръста. Той подскочи, издърпа я от ръцете ми, захвърли я настрани и затъпка написаното с гневни думи. Хергер ми каза, Ехтгов иска да обещаеш никога да не изписваш името му. Аз бях много смутен и объркан като видях, че Ехтгов е ядосан до крайна степен. Останалите също ме гледаха с гняв и упрек. Тогава обещах, че никога няма да чертая името на Ехтгов или на когото и да било от тях и видях как се отпуснаха облегчено. След тази случка моята грамотност не се спомена повече, но явно Болиуив направи съответните разпореждания и когато валеше, винаги ми отстъпваха място под най-разклоненото дърво и ми даваха повече храна отпреди. Не винаги нощувахме и пътувахме през горите. На някои места Болиуив и войните му се втурваха между дърветата и ездеха навътре в галуп, без да ги е грижа и без сянка от страх. Докато другаде. Спирахме, слизахме от конете и палехме огън, и нордмените винаги оставяха там храна или кори твърд хляб или парче плат, преди да продължим. След това ездехме покрай гората, без да навлизаме в дълбините и кратко, попитах Хергер защо става така и той отвърна, че някои гори са безопасни, а някои не, но спря до там. И когато го попитах по какво се различават, той отговори. 45. Има неща, които никой човек не може да победи и никой меч да съсече и никой огън да изгори и такива неща живеят в горите. По какво се познават? Попитах аз. Той се засмя и рече, вие, арабите, винаги искате да намирате обяснения за всичко. Душите ви са като големи турби, готови да се пръснат от обяснения. А вие не търсите ли причините за това и за онова? Няма смисъл от това. Ние казваме така, добре е човек да знае, но не всичко, за да не би да узнае съдбата си предварително. Най-безгрижен е умът на този, който не знае какво го очаква. Стана ми ясно, че ще трябва да се задоволя с този отговор. И наистина, когато го запитвах за това и онова и той отговаряше, аз често не разбирах отговора му и продължавах да питам. Той отвръщаше кратко и лаконично, сякаш тремежът ми да узнае нямаше смисъл и нищо повече не можех да измъкна от него, освен поклащане на глава. Продължихме пътя си. В действителност мога да кажа, че някои от лесовете на севера предизвикват чувство на страх, за което нямам обяснение. Нощно време, насядали край огъня, нордмените разправят.
Истории за дракони и други свирепи животни, а също и за предците си, убивали тези същества. Според тях именно тези неща били причина за моите страхове, но в разказите им не се чувстваше боязън от подобни изчадия, пък и аз не бях ги виждал с очите си. Една нощ се чу тътен, който аз помислих за гръмотевица, но те казаха, че било ревът на дракон в гората. Като не знам каква е била. Истината, повтарям само чуждите думи. Северните земи са студени и влажни и слънцето рядко се вижда поради гъстите сиви облаци, покриващи небето през целия ден. Хората от тези краища са бледи като платно и косите им са съвсем руси. През всичките дълги дни от пътуването не видях нито един черноок, а цветът на моята кожа и тъмната ми коса предизвикваха почудата на жителите на тези земи. Често пъти някой чифликчия или жена му или дъщеря му идваха да ме докоснат, като търкаха лицето ми. Хергер се смееше и говореше, че искали да изтрият боята, с която мислели, че съм намазан. Те са невежи хора, без знание за големината и многообразието на света. Много често се боеха от мен и избягваха да ме доближават. В едно от местата, не помня името му, едно дете се. 46. Разплака от ужас, когато ме видя, и изтича да се скрие в полата на майка си. Всичко това предизвикваше голямо веселие и смях сред войните на Голиоиф, но забелязах и друго. От ден на ден те ставаха все по-мрачни и раздразнителни и Хергер казваше, че е поради липсата на пиене, от което бяха лишени от дълго време. И наистина, във всяка ферма или жилище Болиоиф и хората му разпитваха за това, но в тези бедни места не можеше да се намери. Нищо такова, разочарованието им ги правеше да изглеждат още по-унили и всяка следа от веселие изчезна от лицата им. Накрая пристигнахме в селище, където успяха да намерят пиене и всичките се опиха на часа, като се наливаха безпаметно и в неведение, че течността се излива по брадите и дрехите им в бързината. Дори един от тях, мрачният Ехтгув, дотолкова загуби ума. Сии се напи, както стоеше на коня, че при опита си да слезе падна и животното горитна в главата и аз се оплаших за него, но Ехтгув се разсмя и горитна на свой ред. Останахме в това място цели два дни и аз много се учудих поради прежната тяхна настоятелност и постоянство да се бърза. През това време те се отдадоха изцяло на пиенство и безсмислен брътвеж. Едва на третия ден Болиоиф заповяда да продължим и ние потеглихме и никой не намери нищо странно в загубата на двата дни. Колко дълго продължи нашето пътуване нататък, не мога да кажа точно. Само знам, че на пет пъти сменяхме коне, като заплащахме за това с злато и с малките зелени черупки, които нордмените ценят повече от всичко на света. След дълъг път достигнахме до селище, наречено Ленеборг, което се намираше на морския бряг. Морето тук беше сиво, също като небето и въздуха, който бе студен и хапещ. И тук се качихме на друг кораб. На вид той наподобяваше другия, но бе по-голям. Нордмените го наричаха Хосбокун, което ще рече морски козел, поради това, че корабът скача по вълните подобно на козел и също поради бързината му, защото за тези хора козелът е символ на бързина. Страх ме обзе при мисълта да пътуваме по това развълнувано и бурно море, по ледената му вода, потопих ръката си и тя стана веднага безчувствена. Ала нордмените бяха весели и се шегуваха и пиенстваха цяла вечер в този град Ленеборг и се забавляваха с много. 47. От жените и рубините. Казаха ми, че такъв е обичаят, преди да се поеме на път през морето, защото никой човек не знае дали ще оцелее и трябва да се повесели както подобава. Навсякъде ни посрещаха радушно, тези люди смятат гостоприемството за най-висша добродетел. И най-бедният стопанин слагаше пред нас всичко, което има, не от страх, че ще бъде ограбен или убит, а от доброта и благородство. Нордмените, както научих, не понасят кръците и убийците от собствената си раса и се отнасят с тях изключително сурово. Те спазват тези си убеждения, независимо от факта, че са винаги пияни и готови да се скарат по най-дребния повод и, подобно неразумни добичета, да се убиват едни други в разпалени дуели, без това да се смята за убийство. Иначе всеки, извършил убийство, бива наказван със смърт. По същия начин се отнасят те с доброта и любезност с рубите си и това много ме учуди. Четири, ако роб се разболее или умре при нещастен случай, това не се смята за голяма загуба, както и жените рубини трябва да са готови по всяко време да удовлетворят с плътта си желанието на всеки мъж, билото насаме или пред погледите на всички, независимо денем или нощем. Но както господарите им не проявяват особена любов към тях, така и не са те брутални, и рубите са винаги нахранени и облечени. Научих и друго, всеки мъж може да се забавлява с рубиня, но съпругата и на най-долния селянин е недосегаема за благородниците и вълможите, което се отнася и за собствените им съпруги. Насилването на свободна жена се смята за престъпление и виновникът се наказва с обесване. Такова нещо обаче не видях. Благочестивостта сред жените се смята за голяма добродетел, но рядко видях тя да се опазва.
Прелюбодеянието не е чак толкова голяма простъпка и дори съпругата на някой мъж, бил той от ниско потекло или благородник, да се окаже шавлива, резултатът няма сериозни последици. Тези люди са твърде свободни в плътските дела и дори мъжете от север да казват за жените, че са дяволици и не заслужават. Доверие отнасят се към това с лекота и привичната за тях шеговитост. Запитах Хергер дали е женен и той отговори, че имал жена. С цялата си тактичност се опитах да узная дали му е вярна, на което той ми се изсмя в лицето и ми каза, аз пътувам по моретата. Може да не се върна или да отсъствам години. А тя си е жив човек. 48. От това ми стана ясно, че тя му изневерява, но него не го е грижа. За нордмените няма купелета и законни деца, независимо дали жената се е здобила с тях от съпруга си или от други го. Както и децата на робите понякога са роби, а понякога свободни, и как се определя това, не знам. В някои земи робите са белязани с отсичане на ухото. Другаде носят на врата железни гривни, за да показват положението им. Има места, където не носят никакъв белег, защото такъв е обичаят. Педерастията е непозната между нордмените, макар да знаят, че тя се практикува от други народи. Те самите са безразлични към това изкушение и тъй като тя не се среща сред тях, те нямат и наказание за нея. Всичко това и много други неща научих от разговорите си с Хергер и от видяното по време на пътуването на нашия отряд. Разбрах също, че хората от всяко място, където отсядахме, разпитваха Болиуев. За къде сме се запътили и какво ще правим и когато научаваха за целта и природата на нашето начинание, това, което аз още не разбирах, отдаваха нему и войните му, и на моя милост заедно с тях, най-високо. Уважение и се молеха и принасяха жертви за успеха на делото ни и ни даваха амулети за късмет. На борда на кораба нордмените, както казах, изведнъж се оживиха, въпреки че морето беше развълнувано и зловещо както за моите възприятия, така и за стомаха ми, който веднага се разбунтува. След като се прочистих, запитах Хергер защо спътниците му са толкова щастливи, и той отговори, така е, защото скоро ще пристигнем в Ятлам, където е домът на Болиуев, и там живеят майка му и баща му и всичките му родственици, които не са го виждали от много, много години. Аз попитах, няма ли да ходим в кралството на Вулфгар. Хергер отвърна, да, но благоприличието изисква Болиуев най-напред да почете дома на баща си и майка си. Видях по лицата на всички останали, без разлика дали са велможи, благородници или войни, че са щастливи колкото самия Болиуев, и отново запитах Хергер защо. Той е нашият предводител и ние се радваме заради него и заради силата, която скоро ще получи. 49. Полюбопитствах за природата на тази сила и той отвърна, мощта на Рундинг. Що за сила е това? Отново полюбопитствах аз. На което той отговори, мощта на древните великани. Нордмените вярват, че в древността светът е бил населен от раса с великански ръст, отдавна изчезнала. Без да ги смятат за свои предци, те вярват, че са получили някои от способностите на тези гиганти, но така и не разбрах как точно. Боговете на езическата им вяра също са гиганти и също притежават изключителни способности, но тези, за които говореше Хергер, не бяха богове. Тази нощ излязохме на скалист бряг, застлан с камъни колкото човешки юмрук, където разположихме лагера си, и Болиуев и хората му дълго пиха и пяха песни край огъня. Хергер също участваше и нямаше търпение да ми обяснява съдържанието на песните, но въпреки че не знаех за какво пеят, разбрах, че са щастливи. На следния ден щяхме да пристигнем в дома на Болиуев, земята, наречена Етлам. Потеглихме още преди зазоряване и се впуснахме сред бушуващото море и силния вятър, чак костите ме заболяха от студ и усещах тялото си натъртено от каменистия бряг. През цялата сутрин, докато корабът яхаше вълните си с дути платна, възбудата на хората растеше, докато накрая заприличаха на малки деца или кресливи жени. Беше странна гледка да се наблюдават тези грамадни, сурови войни да се кикотят и закачат, сякаш са харемът на халифа, и да не намират подобно държане за неподобаващо на мъже. И тогава достигнахме до висока скала, извисяваща се над сивото море, и Хергер ми каза, че зад този каменен нос се намира градът Ятлам. Докато корабът заобикаляше стръмния рит, аз напрягах очи да видя приказния дом на Болиуев. А войните крещяха още по-силно и си разменяха грубиянски шеги и вероятно си подвикваха как ще се забавляват с жените на брега. Но изведнъж над морето замириса на дим и после димът ни обгърна и всички замълчаха. И тогава видях със собствените си очи как градът догаря и от лещите останки се издига черен пушек. Нямаше и следа от живо същество. Слязохме на брега и обходихме града. Навсякъде имаше купчини. Мъртви тела, мъже, жени и деца, някои изгорели, други са сечени от 50. Меч. Болиуев и войните му не обелваха нито дума, но дори и при тази гледка не даваха изява на скръб, или плач, или мъка.
няма раса на света, която да посреща смъртта така, както я посрещат нордмените. Аз самият усетих да ми приложава многократно при вида на всички тези тела, но не и те. Накрая успях да попитам Хергер, кой е направил това. Хергер посочи безмълвно първо земята, после горите и хълмовете в страни от сивото море, над които се стелеше мъгла. Аз продължих, кой, мъглата ли? Той отвърна, не питай повече. Ще узнаеш по-скоро, отколкото би желал. И тогава стана следното, Болиоив влезе в една от горещите развалини и дойде при нас, като носеше в ръце огромен и тежък меч, толкова нагорещен от огъня, че го държеше сувито около дръжката парче плат. Истина ви казвам, това беше най-грамадното оръжие, което съм виждал, дълго колкото мен самия и сустрие, широко колкото две допрени длани. Дори Болиоив пъшкаше от тежеста му и когато попитах Хергер какъв е този меч, той отвърна, това е рундинг. Изведнъж Болиоив се разпореди и всички ние се качихме отново на кораба и отплавахме в морето. Никой от тях не обърна глава към горящия град Етлам. Само аз погледнах назад и съзрях димещите развалини и мъглата над хълмовете зад тях. Едно, Вулфгар е останал. Йенсен твърди, че нордмените обикновено задържали пратениците като заложници и поради тази причина, подходящи за пратеници били синовете на крале или високопоставени велможи или други важни за общността си личности, защото били поценни като заложници. Олаф Йоргенсен оспорва това и твърди, че Вулфгар просто е нямал смелостта да се върне обратно. Две опоранните автори явно са приемали, че платната са били поръбени с въже, съществуват илюстрации от 18 век, показващи викингски платна, обработени по този начин, но това е доста спорно и недоказано. Ивен Фадлан явно е имал предвид, че платната са 51. Обработени в мореходен смисъл, те е поддържани от плетени от тюленова кожа въжета в необходимото спрямо вятъра положение. Три, това е типично мюсюлманско съображение. За разлика от християнството, религия, с която има много общи черти, ислямът не признава постулата за първородния грях, произхождащ от падението на човека. За мюсюлманина е грях да се пренебрегват или забравят предписаните от Корана ежедневни ритуални действия. По силата на тази логика е по-сериозен грях да се забрави ритуалът изобщо, вместо да се помни, но да не се изпълни поради непозволяващи обстоятелства. Фактически Ибн Фадлан доказва, че се съобразява с правилата на предписано поведение, дори и да не постъпва съгласно тях. Това при всички случаи е по-добре от нищо. Четири, писаното от други очевидци по повод отношението към робите и прелюбодеянието не съвпада с мнението на Ибн Фадлан и в резултат много учени подлагат на съмнение способностите му на наблюдател на обществените нрави. Вероятно е също различните племена да са постъпвали различно с робите си и неверните съпруги. 52. Крепостта край Трелборг. В течение на два дни плавахме край нисък, равен бряг, между острови, наречени земята на даните, като най-после достигнахме до мочурлива област, пресечена от множество реки, вливащи се в морето. Тези реки нямат свои имена, а всяка се нарича Вик и оттам хората, живеещи край тях, се именуват викинги. Това са нордменските войни, които плават с корабите си нагоре по течението на реките й. Така нападат селищата. Едно и в тази белатиста местност ние спряхме в мястото, наречено Трелборг, удивително за мен само по себе си. То не е град, а по-скоро военен лагер и жителите му са военни и между тях има много малко деца и жени. Укрепленията на този лагер са направени с много грижа и умение по римски образец. Трелборг е разположен на мястото, където два вика се събират и оттам надолу се вливат в морето. Главната част от селището е заобиколена от кръгова стена от пръст, висока колкото 5 човешки боя. Над този земен насип стои дървена ограда за по-добра защита. Извън стената се простира ров, пълен с вода, чиято дълбочина не зная. Земните укрепления са отлично направени и по качество и симетричност са сравними с най-доброто, което е известно по света. Понататък, обърната към сушата, се намира втора полукръгла стена и още един ров зад нея. Самият град лежи в този вътрешен пръстен и в него се влиза през 4 порти, обърнати към 4-те края на света. Всяка порта е преградена от здрави дъбови врати, обковани с желязо и пазени от многобройни стражи. Денонощно се охраняват също и проходите по стените и бойниците. Вътре в града има 16 дървени убежища, наричани от нордмените дълги къщи, чието стени се събират на височина, така че наподобяват обърнати лодки, отрязани от към носа и кърмата. На дължината са 30 крачки и в средата са по-широки, отколкото в краищата. Подредбата им е следната, всеки 4 са построени така. 53. Че да образуват точно квадрат и в 4-те квадрата има 16 къщи. 2. Всяка дълга къща има само по един вход и всички входове гледат в различни посоки.
Попитах защо е така и Хергер обясни следното: когато има нападение и трябва да се бърза към стените, за да се отбранява градът, войните могат да тичат свободно и без да си пречат едни други. И така във всеки квадрат вратите на къщите гледат по-отделно на север, следващата на изток, следващата на юг и последната на запад и така във всичките четири квадрата. Забелязах също, че въпреки грамадният ръст на нордмените вратите са толкова ниски, че дори аз трябва да се приведа на две, ако искам да вляза вътре. Хергер отново обясни, ако ни нападнат, дори и един единствен воин, застанал отвътре, може да отсече с меча си главата на всеки, понечил да влезе. Вратите са ниски, за да бъдат главите на нападателите удобни за сечене, когато се наведат. И наистина се убедих, че във всяко отношение градът Трелборг е построен за военно удобство и защита и, както казах, тук не се извършва никаква търговия. Отвътре дългите къщи имат три части или стаи, всяка със своя врата, като средната е най-голяма и в средата има шахта за буклук. Видях също, че жителите на Трелборг не са като нордмените от лагера край Волга. Те бяха чисти за расата си. Миеха се в реката и ходеха по нужда извън къщите и във всичко бяха по-издигнати от видяното досега. Въпреки това не бяха съвсем чисти, а само в сравнение с останалите. В Трелборг живеят само мъже и всички жени са рубини. Между тях няма съпруги и всяка може да бъде обладана според желанието на всеки мъж. Населението на града се храни с риба и много малко хляб, като никой не се занимава с земеделие, въпреки че сред белатистите земи около града има площи, годни за обработване. Попитах Хергер защо не се отглежда нищо и той отговори, тези хора тук са войници. Те не се ровят в пръста. Както Болиоив, така и целият ни отряд бяхме посрещнати с почести от военачалниците на Трелборг, които са Неколцина и Най. 54. Главният от тях се нарича Сеагард. Той е силен и свиреп на вид и грамаден почти колкото Болиоив. По време на нощния пир Сеагард го запита за целта и причината на нашия поход и Болиоив разказа за посланието на Вулфгар. Хергер ми превеждаше всичко, макар в действителност да бях прекарал вече значително време сред тези неверници, поради което разбирах някои думи от езика им. Ето какво си говориха Сеагард и Болиоив. Сеагард започна така, разумно е било, че Вулфгар, макар и син на Ротгар, е бил изпратен с мисията на Вестоносец, защото другите му синове са се нахвърлили един срещу друг. Болиоив отвърна, че не знае и че не е чул за такова нещо, но аз не долових особена изненада в думите му, пък и той рядко се показваше изненадан от каквото и да било. Така подобаваше на мястото му на предводител на войни и техен пример за подражание. Сеагард отново заговори, от петте му сина трима вече са мъртви от ръката на единия от тях, Виглив, който е коварен три и е заплел в кузните си собствения Вестоносец на краля. Единственият му останал верен син е Вулфгар и той е далеч. Болиоив отвърна, че е благодарен за тези новини и ще ги има предвид. Нито той, нито някой от хората му показа изненада от чутото и това ме наведе на мисълта, че при тях е обичайно синовете на някой крал да воюват помежду си за спечелване на трона. Както се смята за нещо обикновено и син понякога да убие баща си по същата причина. За нордмените това е също както поредната пиянска свада между войни. Те си имат поговорка, която гласи, и гърбът ти трябва да има очи, и вярват, че човек винаги трябва да е готов да се защитава, дори и баща срещу собствения си син. Преди да тръгнем, попитах Хергер защо градът Трелборг има допълнително укрепление от към сушата и нищо подобно от към морето. Нордмените са морски народ и нападат от към водата, ала Хергер отвърна така, опасността идва от към сушата. Аз продължих, защо от сушата? Заради мъглата, отговори той. 55. При отпътуването ни от Трелборг събраните на брега войни заудряха с копия по щитовете си, като вдигаха силен шум, докато корабът потегляше. После ми казаха, че това се прави, за да достигне до ушите на Один, един от многобройните им богове, и той да закриля Болиоив и 12-те му спътници по пътя. Също така научих, че числото 13 е много важно за хората от севера поради това, че луната нараства 13 пъти за една година според техния календар и всички важни изчисления трябва да съдържат числото 13. По тази причина, каза ми Хергер, и броят на къщите в Трелборг е 13-3 отгоре, а не 16, както бях ги преброил аз. Нордмените, узнах също така, имат определена представа, че годината не съвпада съвсем точно с 13-те нараствания на Луната и затова числото 13 е някак неопределено и непостоянно за тях и 13-тият период се нарича магически или чуждоземен, и Хергер добави. Ти като чужденец беше избран да бъдеш 13-тият воин. Те са суеверни и никога не търсят опора в смисъл, причини или правила. Струваха ми се като свирепи деца и тъй като се намирах сред тях, реших да си държа езика зад зъбите, не след дълго последвалите събития ме убедиха в правилността на постъпката ми.
Бяхме изминали доста път, откакто напуснахме Трелборг, когато съобразих, че никога досега домакините не бяха ни изпращали избиене по щитове и молитви към Один. Попитах за това Хергер. Вярно е. Сега обаче имаме нужда от закрилата на Один, защото прекосяваме морето на чудовищата. Това сякаш отново доказваше безпочвеността на суеверията им. Попитах дали някой от тях е виждал изобщо тези чудовища и Хергер каза, всеки от нас ги е виждал. Как иначе ще знаем за тях? И от... Тона на глас му разбрах, че приема недоверието ми за глупост. Не след дълго се дочувик и хората на Болиуив се скупчиха, сочейки към водата, като наблюдаваха и крещяха един на друг. Попитах Хергер какво става, вече сме сред чудовищата, отвърна той и посочи към водата. 56. По тези части океанът е много бурен. Вятърът духа свирепо, разпенва гребените на вълните и като замрежва с водни пръски очите, си играе със зрението на човека. Дълго наблюдавах морето, но не. Съзрях никакво чудовище и нямаше как да повярвам на думите им. И после един от тях извика името на Один и го заповтаря многократно в някаква молитва, и тогава със собствените си очи видях морското чудовище. Беше по форма като гигантска змия и въпреки, че не повдигна главата си на повърхността, забелязах как тялото се извива и гърчи отдолу и беше по-дълго от кораба и черно на цвят. Звярат изригна, подобно на фонтан, високо във въздуха вода и после се гмурна надолу и раздвоената му като змийски език опашка се показа над водата и всеки на индиал беше по-голям от короната на най. Голямата палма. Тогава забелязах и друго, и още едно, сигурно бяха поне 4, или 6, или 7 и всяко се държеше като подобните си и изригваше фонтани и размахваше раздвоена опашка. При тази гледка нордмените завикаха за помощ към Один, а немалко коленичиха треперещи на палубата. И истина говоря, видях със собствените си очи морските. Чудовища навсякъде около нас, и после те изчезнаха, сякаш се стопиха, като че ли никога не ги е било. Войните подновиха дейността си по управлението на кораба, но аз усещах страха дълго след това и Хергер ми каза, че лицето ми било бяло като на Нордмен и ме попита. Със смях, и какво казва твоят Аллах за това? И аз не знаех какво да. Му отговоря. 4 вечерта, когато излязохме на брега и запалихме огън, и аз запитах Хергер дали тези чудовища някога са нападали кораби в морето, и ако да, то по какъв начин, защото не успях да видя главата на нито едно от тях. Вместо отговор Хергер извика Ехтгов, един от благородниците и пръв помощник на Болиуив. Той беше сериозен човек и проявяваше шеговитост само когато е пиян. Хергер каза, че той е бил на кораб, нападнат от чудовища. Ехтгов ми разправи. Следното, те са по-големи от всичко на сушата и от всеки плавателен съд в океана, и когато нападат, се гмуркат под кораба, вдигат го във въздуха и го хвърлят настрани като треска, след което го смазват с раздвоения си език. После каза, че от 30-те мъже на борда са. 57. Оцелели по милостта на боговете само той и двама други. Ехтгов. Говореше със сериозен тон, както си му е присъщо, и вярвам, че говореше истината. Добави също, че чудовищата, както било известно на нордмените, нападали корабите поради желанието си да се съвкупят с тях, вземайки ги за някоя от своя вид. По тази причина те не строили корабите си твърде големи. След това Хергер ми каза, че Ехтгов е велик воин, прочут с подвизите си и трябва да се вярва на всяка негова дума. През следващите два дни плавахме между островите в страната на дъните и на третия прекосихме провлак от открита вода. Страхувах се, че тук може да срещнем други морски чудовища, но това не стана и така пристигнахме до земята, наречена Венден. Тези брегове са планински и всяват страх и ние ги наближихме с предпазливост, като войните на Болиуив принесоха в жертва кокошка и главата хвърлиха в океана от носа на кораба, а тялото от кърмата, близо до мястото на кормчията. Не слязохме веднага на тази земя, а продължихме покрай брега, като накрая достигнахме до кралството на Рутгър. Най-напред видях това, на висок рит с обширен изглед към бушуващото море се издигаше голям палат от дърво, здрав и внушителен. Казах на Хергер, че това е великолепна гледка, но той, както и всичките му спътници начело с Болиуив, пъшкаха и клатеха глави. Попитах Хергер защо е така и той отвърна, Рутгър го наричат суетния и този огромен палат доказва. Точно това. Аз отвърнах, защо говориш така? Заради големината и великолепието му ли? И наистина с приближаването ни видях, че палатът е украсен с резба и сребърен обков, който блестеше отдалеч. Не, отвърна Хергер, казвам го заради мястото, на което е построил палата си. Рутгър предизвиква боговете да стоварят гнев си отгоре му, прави се напогорен от човеците и за това бива наказван. Никога не бях виждал по-непристъпен дворец и казах на Хергер, този палат не може да бъде нападнат. Как може Рутгър да бъде надвит? 58.
Хергер се изсмя и ми отговори: «Вие, арабите, сте неизмерно глупави и нищо не знаете за света. Ротгър си заслужава постигналото го нещастие и дори ние, единствените, които можем да го отървем, е възможно да не успеем». Тези думи ме озадачиха още повече. Погледнах към Ехтгув, помощника на Болиуив, и видях, че макар да си придаваше смелост, коленете му трепереха, а това не беше поради силния вятър. Той се страхуваше. Те всички се страхуваха и аз не разбирах защо. Едно от междусъвременните учени се спори относно етимологията на термина «викинг», но болшинството от тях са съгласни с Ибн Фадлан, че той е производно на думата «вик», означаваща поток или тясна река. Две, описанието на Ибн Фадлан се потвърждава от преки археологически доказателства. При направените през 1948 година разкопки във военния лагер Трелеборг, намиращ се в Дания, област Западен Зеланд, се оказва, че размерите, разположението и строежът на селището точно съответстват написаното от него. Три, буквално дворът човек. Както става ясно по-нататък, нордмените са се сражавали еднакво добре и с двете ръце и умението. Да се прехвърли оръжието от едната в другата се е смятало за маневър, достоен за възхищение. В този смисъл дворък означава лукав, хитър. Четири, описаната по-горе случка, явно среща с китове, е изключително оспорвана от учените. Тя съществува в ръкописа на Рази, както и тук, но в превода на Сьогрен е в много по-съкратен вид и там нордмените са показани, че скрояват сложна шега на арабина. Те явно са били запознати с китовете и определено са ги различавали от морските чудовища, съгласно Сьогрен. Други учени, включително Хасан, се съмняват Ибн Фадлан да е бил в неведение относно съществуването на китове, както изглежда в горния абзац. 59. Кралството на Ротгър в страната. Венден. Корабът достигна брега по времето за следобедна молитва и аз наум поисках прошка от Аллах за невъзможността си да коленича и да му отдам почита си както следва поради глупостта на неверниците нордмени, които смятаха, че молитвите ми ще им донесат проклятие и даже заплашиха да ме убият, ако ме видят да се моля. Всеки от тях беше облекал бойните си одежди, които изглеждат така: първо, бутуши и гамаши от сурова вълна, нагоре дреха от нещавена кожа, дълга до коленете и с козината навън. Върху нея всички освен мен си сложиха ризници от метални халки. После всеки запаса меча си, взе в ръцете си копие и щит от твърда кожа, а на главите си сложиха кожен или метален шлем едно. Единствен Болиуив държеше меча си в ръце, толкова грамаден беше той. Вдигнали глави към огромния палат на Ротгър, войните се дивяха на блестящия му покрив и изкусна направа, като си казваха, че няма друг такъв по света, с такива високи сводове и богата украса. Но в думите им липсваше уважение. Накрая слезохме от кораба и закрачихме по застлания с камъни път, водещ към палата, сред звъна на мечове и тръкането на брони. Не след дълго видяхме край пътя, набита на кол, прясно отсечена волска глава. Всички нордмени въздъхнаха и лицата им добиха тъжен израз при вида на тази поличба. Въпреки че тя нищо не ми говореше, аз вече бях навикнал на обичая им да убиват животни при най-малката несигурност или заплаха. Явно обаче тази волска глава не беше обикновено приношение, а нещо повече. Болиуив се огледа настрани през полета и погледът му попадна на самотна земеделска къща, каквито ги има много в земите на Ротгър. Стените им са от дърво и намазани с смел от кал и слама, която се налага да се сменя често поради обилните дъждове. Покривът е също от навързани туфи трева и дървени колове. Отвътре има само пръстен пот и огнище, както и животински тор, защото стопаните. 60. Спят заедно с животните заради топлината на телата им и използват фашките за гориво. Болиуив заповяда да се насочим натам и ние поехме през полета, покрити с зеленина и подгизнали от влага. Веднъж спряхме и спътниците ми оглеждаха земята, преди да преминем нататък, но явно не забелязваха нищо важно. Аз самият също. И отново Болиуив спря отряда и посочи към тъмната почва и тогава наистина видях със собствените си очи следа от крак, всъщност от много крака. Бяха плоски и по-уродливи от всичко познато и на всеки пръст се забелязваше отпечатък от закривен нокът и уж приличаше на човешки, но не беше. И при все, че го видяха очите ни. Умът ми отказваше да го повярва. Болиуив и останалите клатеха глави при тази гледка и ги чух да повтарят една и съща дума отново и отново – Вендол или Вендлон или нещо такова. Значението на това име ми беше непознато, но усетих, че е безсмислено да питам Хергер, и той, и всички останали сякаш бяха ослепели и оглушали. Продължихме безмълвно към стопанството, като съзирахме все повече и повече от ноктестите отпечатъци по пръста. Войните вървяха бавно, ала не поради предпазливост, никой не беше извадил оръжие, по-скоро ужас, чиято причина не разбирах, но усещах заедно с тях. Достигнахме до къщата и влязохме вътре и там, със собствените си очи, видях следното: на земята лежеше мъж,
млад на възраст и добре сложен, и тялото му беше разкъсано крайник по крайник, на една страна торсът, на друга ръка, на трета крак. Кръвта се стелеше на гъсти локви по пода и по стените и по всяка повърхност и в такова изобилие, сякаш къщата е била боядисвана в кърваво червено. Имаше също и жена, разчленена по подобен начин, както и дете, невръсно момченце на по-малко от 2 години, тялото му подобно на кървящ. Дънер си стръгната от раменете глава. И това видяха собствените ми очи и беше най-страховитата гледка, на която съм бил свидетел и тогава повърнах и ми прилуша, като не след дълго повърнах отново, без да мога да се съвзема. Напълно. Никога няма да успея да надникна в душите на нордмените. Колкото повече ми прилушаваше, толкова поспокойни и безучастни пред този кошмар оставаха те и тихо обсъждаха следите от ногти по. 61. Откъснатите крайници и как са разчленени телата. Особено внимание отделяха на факта, че всички глави липсват, обърнаха внимание и на нещо безкрайно ужасяващо, споменът за което ме кара да треперя и до. Ден днешен. Тялото на невръсния младенец го бяха дъвкали някакви демонски зъби, особено меката плът отзад на бедрото, както и рамото. Тази драма видях със собствените си очи. Напуснахме къщата и хората на Болюив вървяха с напрегнати и мрачни лица, като продължаваха внимателно да оглеждат меката почва край нея, отбелязвайки, че няма отпечатъци от конски копита. Това явно бе важно за тях, ала аз не проумях защо, навярно поради слабостта и гаденето, които все още чувствах. Докато вървяхме, Ехтгуф направи следното откритие, малко парче камък, колкото детски юмрук, издялкано и загладено по първобитен начин, и всички се скупчихме да го огледаме. Видях, че представлява торс на бременна жена, без глава, ръце. Или крака, само тяло с голям издут корем и над него висящи, издути гърди. Двен фигурката беше груба и грозна и напълно безобидна, ала за мое най-голямо удивление нордмените изведнъж пребледняха и. Затрепериха и ръцете, с които искаха да пипнат статуетката, се тресяха и накрая Болюив гневно я хвърли на земята и с дръжката на меча си я разтруши на дребни каменни късчета. През това време. Няколко от войните му се хванаха за коремите и заповръщаха на земята, всички ги бе обзел ужас, който аз не разбирах. Най-после се отправихме към палата на крал Ротгар. Никой не обели нито дума през този почти едночасов преход, всеки от нордмените бе обзет от горчиви мисли, но парализиращият ги страх. Вече не се усещаше. Преди да пристигнем до целта си ни посрещна вестоносец на кон и препречи пътя ни. Той огледа оръжията, воинския вид на цялата ни група и самия Болюив и произнесе нещо с предупредителен тон. Хергир ми каза, иска да узнае имената ни. Болюив отвърна нещо на вестоносеца и по тона му разбрах, че не му е до игра на дворцови любезности. Хергир продължи, Болюив му каза, че сме поданици на Хиглак, крал на Етлам и сме дошли по дела на крал Ротгар и трябва да говорим с него. 62. После добави, въпреки че мислеше точно обратното, каза също, че Ротгар е достоен крал. Вестоносецът ни каза да продължим до палата и да изчакаме отвън, докато той доложи на краля за пристигането ни. Това и направихме, въпреки че Болюив и спътниците му ръмжаха и мърмуреха сърдито. Нордменският обичай повелява гостоприемство и чакането отвън не беше проява на любезност. Все пак застанахме пред вратите, даже всички свалиха оръжията си, но не и бруните, и ги. Оставиха до входа на палата. Дворецът беше заобиколен от всички страни с къщи, построени. По нордменските правила, издоти в страни и заострени нагоре като в Трелборг, само че тук не бяха подредени в квадрати. Не се виждаха също укрепления и земни насипи. От палата и дългите къщи около него земята се спускаше към обширна зелена равнина с пръснати тук там земеделски постройки, а отвъд нея се намираха височините и началото на тъмна гора. Запитах Хергер, чии са къщите наоколо и той отговори, че някои са на краля, други на семейството и вълможите му, както и жилища за слугите и понисшите членове на двора му. Добави също, че е трудно място, но аз не разбрах какво искаше да каже. Най-после ни допуснаха в палата, за който мога да кажа, че едно от чудесата на света, още повече поради неговото разположение в суровите северни земи. Поданиците на краля го наричат Хурот. Нордмените дават човешки имена на нещата от своя живот, на къщите, на корабите и най-вече на оръжията си. И така този палат Хурот беше голям колкото главния палат на халифа и богато украсен със сребро и дори злато, което се среща доста рядко в земите на севера. По всички стени имаше изображения и орнаменти, направени с най-голямо великолепие и изкусност и целият той беше истински паметник на мощта и величието на крал Ротгар. Кралят седеше в далечния край на залата, толкова дълга, че едва го различавахме. Зад дясното му рамо беше застанал същият онзи вестоносец и той изрече дълга тирада, която гласеше следното: «О, кралю, тези тук са отряд от войни, пристигнали от кралството Етлам. Дошли са по море и техният предводител е Болюив и желаят да разкажат за мисията си.
не ги отпращай, о, кралю, техните обноски са на благородници, а осанката на. 63. Предводителя им е тази на велик войн. Посрещни ги като достойни. Люде, о, кралю. И така ни поканиха да се приближим до краля. Крал Ротгър имаше вид на смъртник. Немлад, с побеляла коса и много бледа кожа, с лице, белязано от мъка и страх, той ни изгледа, като бърчеше очи, дали от подозрителност или лошо зрение, не мога да кажа. После заговори и Хергер преведе следното: знам за този човек, защото аз проводих да го извикат за геройски подвиг. Той се казва Болиоив и аз го видях като дете, когато прекусих морето и гостувах на баща му Хиглак, мой прелюбезен домакин в кралството Йетлъм, и сега неговият син идва при мен във време на нужда и скръп. И тогава Ротгър заповяда да извикат войните му и да донесат даровете и да се започне празненство. След това заговори Болиоив и той приказва дълго, но Хергер не. Превеждаше, защото щеше да прояви неуважение, ако говори едновременно с него. Все пак разбрах Болиоив да казва, че е научил за бедите, сполетели Ротгър и му съчувства за тях, и че бащиното му. Кралство е разрушено от същия враг, и че е дошъл да спаси държавата и поданиците на Ротгър от злото, надвиснало над главите им. Аз все още не знаех името на този враг и какво мислят те за него, въпреки че бях видял пъклените му дела и разкъсаните на парчета хора. Кралят заговори отново и сякаш искаше да избърза, преди да са влезли неговите войни и приближени. И думите му според Хергер бяха следните: о, Болиоив, познавах баща ти, когато бях млад и отскоро седнал на трона. Сега съм стар, сърцето ми не бие добре. Главата ми е клюмнала, очите ми са замрежени от плач и срам от признанието за своята слабост. Както виждаш, дори и тронът ми е като празно място. Земите ми се обръщат в пустош и дори не мога да кажа какво са сторили пъклените изчадия с кралството ми. Често нощем в пиянска смелост войните ми се кълнат да ги победят, но когато бледата зора пропълзи над мъгливите поля, виждам кървави тела навсякъде. Вече ти разказах за мъката на живота си и повече няма да говоря за това. Сложиха ни пейка да седнем, а пред нас трупаха ядене. Попитах Хергер какви са пъклените изчадия, за които говореше. 64. Кралят. Хергер се ядоса неимоверно много и каза никога повече да не питам. Вечерта се състоя голямо празненство и кралят Ротгър и кралицата Вейла, облечена в обсипана с злато и скъпоценни камъни одежда, стояха начело на трапезата пред всички благородници и вълможи на кралството. Те всички изглеждаха убоги и невзрачни, пиеха прекомерно и мнозина от тях бяха ранени или усъкътени. В очите им се четеше страх и пустота, пусто беше и веселието им. Там беше и синът, наречен Виглив, за когото разказах, че бе убил трима от братята си. Той беше млад и строен, с руса брада и очи, които непрестанно шареха насам натам и никога не се случваше да спрат на едно място или да срещнат погледа на друг. Като го видя, Хергер каза, каква лисица е този. Това означаваше, че той е лукав, с променлив характер и лъжлив, тъй като за северните народи лисицата е животно, способно да приема каквато си иска форма. В средата на празненството Ротгър изпрати вестоносеца си до портите на палата и той погледна навън и съобщи, че тази нощ няма да падне мъгла. Всички изведнъж се развеселиха и ги обзе истинско празнично настроение, облегчение се изписа по лицата на всички, само това на Виглив остана непроменено. По едно време той стана на крака и каза, пия в чест на нашите гости и най-вече на Болиоив, истински смел воин, дошъл да ни подкрепи в нашето изпитание, и се надявам то да не се окаже твърде голямо препятствие за него. Хергер прошепна думите на ухото ми и аз долових, че те са едновременно и хвалебствие, и обида. Всички очи се обърнаха към Болиоив в очакване на отговора му. Той стана, погледна Виглив и чак. Тогава проговори, не се страхувам от нищо, дори и от онзи, който се промъква през нощта, за да убива хората, докато спят. Аз помислих, че това се отнася за този Вендол, но Виглив побледня и стисна стола, на който седеше. Ти за мен ли говориш? Попита той с треперещ глас. Не, но не се страхувам нито от теб, нито от чудовищата. Идващи с мъглата. Младият Виглив беше настоятелен и въпреки подканата на краля да си седне на мястото, той се обърна към събралите се. 65. Благородници и каза, този Болиоив, дошъл от чужди брегове, на вид е много горд и силен, но съм устроил едно изпитание за смелостта му, защото гордостта може да заслепи всеки го. И изведнъж един здравеняк воин, седнал на маса до вратата, зад Болиоив, скочи на крака, грабна едно копие и се втурна към гърба на Болиоив. И всичко това отне колкото човек да си поеме дъх. Ала Болиоив се извърна, също грабна едно копие и го заби направо в гърдите на нападателя, като го вдигна във въздуха през главата си и го забуде в стената. Нанизан като на шиш, на стената на палата, нападателят ритна с крака във въздуха и изпусна последен дъх.
Тогава настана суматоха и Болиоив се обърна с лице към Видлив и рече, това ще бъде съдбата на всяка заплаха. Веднага след това Хергер заговори на висок глас, като на няколко пъти сочеше към моя милост. Аз гледах като вцепенен забития на стената воин и не можех да кажа нито дума. Най-накрая Хергер се обърна към мен на латински, трябва да изпееш една песен за двора на краля. Това е желанието на всички. Какво да пея? Та аз не знам песни, отвърнах аз, а той продължи, изпей нещо за душата. И добави, само да не е нещо за твоя единствен Бог Аллах. Никой не го е грижа за подобни глупости. Казвам истината, не знаех какво да изпея, тъй като не съм бард или менестрел. Застанах безмълвен и всички се вторачиха в мен. Хергер ме подкани, пей за крале и за смели битки. Аз отвърнах, че не зная такива песни, но предложих да разкажа една басня, която в моята страна се смята за смешна и забавна. На това той отвърна, че съм направил разумен избор. И аз заразказвах на краля и на кралицата му, и на сина му Виглив, и на всички събрани войни и вълможи историята за калеврите на Абу Касим, позната на всички граждани на Багдад. Разказвах шеговито и през цялото време се усмихвах, и отначало нордмените се смееха и се пляскаха по коремите. Но малко по малко, с напредването на разказа, те спряха да се смеят и ставаха все по-оплюмали, и когато баснята свърши, имаше 66. Само мъчително мълчание. Хергер ми каза, ти не би могъл да знаеш, но баснята ти не е смешна и сега ще трябва да замажа положението, и веднага започна дълга реч, която долових като шега по мой адрес, и тогава настъпи всеобщ смях и малко по малко празненството се възобнови. Историята за калеврите на Абу Касим е древна в арабската култура и добре известна на съвременниците на Ибн Фадлан. Тя съществува в много версии и може да бъде разказана пестеливо или богато украсена в зависимост от намерението и настроението на разказвача. Накратко казано, Абу Касим е богат търговец и скъперник, който се стреми да скрие богатството си с цел да се пазари по-успешно. За да си придаде по-бедняшки вид, той носи чифт особено вехти и износени калеври с надеждата да заблуди хората, но без особен успех. Вместо това околните приемат стремежа му за неуместен и глупав. Един ден, след като успява да купи изключително изгодно товар стъклария, той решава да отпразнува успешния пазарлък, но не съгласно приетия обичай да почерпи познатите си, а да си подари посещение до обществената баня, безспорен лукс за един скъперник. Докато оставя дрехите и обувките си в предверието, един от познатите му го укорява за вехтите калеври, неподхождащи на положението му. Абу Касим отговаря, че те още му служат добре и влиза вътре заедно с събеседника си. След тях в банята пристига влиятелен съдия и също оставя там дрехите си и чифт елегантни и скъпи калеври. Когато Абу Касим излиза от банята, на место вехтите си кондури намира прекрасен чифт нови обувки и като предполага, че са подарък от неговия познат. Ги нахлузва и си отива вкъщи. На излизане от банята вместо собствените си калеври съдията открива оня опърпан и вехт чифт, който всеки знае, че принадлежи на Абу Касим. Разгневен той. 67. Изпраща слугите си да намерят липсващите обувки и скоро те ги откриват на краката на крадеца, който бива откаран в съда и осъден да плати солена глоба. Проклинайки лошия си късмет, Абу Касим се връща. Вкъщи ядно захвърля вехтите си калеври през прозореца в мътната река Тигър. Няколко дни по-късно група рибари изваждат, заедно с очудващо скромния улов, злополучния чифт и ядосани, че кабарите са разкъсали мрежите им. Хвърлят подгизналите кундури през първия отворен прозорец. Прозорецът се оказва този на Абу Касими. Калеврите се стоварват право върху поставените там стъкленици, като правят целия товар на сол. С разбито от мъка сърце Абу Касим се заклева, че проклетите калеври няма да му навредят повече и за да бъде сигурен, като истински свидлив скъперник, вместо да плати някому, той взема лопата и сам ги заравя в градината си. За зла чест съседът му го вижда да копае физически труд, подходящ само за хора с ниско положение и решава, че щом богаташът върши това лично, той вероятно изреве съкровище. Човекът бил верен поданик и веднага донесъл на халифа завидяното, защото, съгласно местния закон, всяко съкровище, зарито в земята, принадлежи на владетеля. Извикан пред двора, Абу Касим предизвиква единствено смях с твърдението си, че е заровил чифт стари обувки, явен опит да прикрие истинската си цел. Ядосан, че го вземат за глупак с подобна безсмислена лъжа, халифът дори увеличава предвидената глоба. Присъдата се стоварва като гръм върху бедния скъперник и той е принуден да плати. Твърдо решен да се отърве най-после от калеврите, Абу Касим предприема дълго пътешествие извън Багдад. Като ги захвърля с удовлетворение на дъното на отдалечено езеро. Но се оказва, че езерото е част от водоснабдяването на града и те успяват да запушат тръбите.
Изпратените войници лесно разпознават причината за нещастието, калеврите на прочутия. 68. Скъперник и той отново е призован пред халифа, обвинен в замърсяване на градския водоизточник и глобен още по-жестоко. Оръдието на престъплението е върнато на собственика. Абу Касим решава да ги изгори, но се налага да ги остави на прозореца, за да се изсушат. Някакво куче ги вижда и започва да си играе с тях. Едната се изплъзва от челюстите му и пада на улицата, където удря минаваща жена. Минувачката е бременна и силата на удара предизвиква загуба на детето. Съпругът се жалва и съдът постановява да бъде заплатено повече от щедро обезщетение, което окончателно разорява Абу Касим и той се превръща в бедняк. В лукавия арабски извод от тази история винаги хитроумно се казва, че тя описва бедите, спохождащи този, който не сменя достатъчно често обувките си. Без съмнение скритият смисъл на баснята, идеята за невъзможността на човек да отхвърли преследващото го нещастие, е смутил и натъжил нордмените. Нощта измина във веселие и всички от войните на Болиоив се забавляваха по най-безгрижен начин. Видях как Виглив гневно го изгледа, преди да напусне залата, но нашият водач не му обърна внимание, отдаден на поприятни занимания с жените около себе си. След това сънят ме надви и аз съм заспал. На сутринта се събудих от чукане и тръкане и когато подадох глава навън, видях как всички от кралството са заети да строят защитни укрепления. Коне влачеха дървени стълбове, войните ги заостряха като игли, а Болиоив лично ръководеше разполагането на оградите и забиването на колове, като чертаеше с меча си по земята. Не знам дали имаше някаква причина, ала в ръцете му беше някакъв друг меч, негромадният рундинг. Към средата на деня жената, наречена Ангел на смъртта, 3, дойде. И хвърли купчина кости на земята и занарежда заклинание над тях, и обяви, че през нощта ще се спусне мъгла. Като чу това, Болиоив заповяда цялата работа да спре и да се подготви голяма трапеза. 69. Хората послушно спряха. Аз попитах Хергер откъде на къде ще има празненство, но той ме сряза с думите, че питам твърде много и ми стана ясно, че съм намерил лош момент да любопитствам. Точно в това време той се кипреше пред някакво девойче, което топло му се усмихваше. Малко по-късно Болиоив извика хората си и им каза да се приготвят за битка и те се съгласиха и си пожелаха късмет един на друг, докато около нас се подготвяше банкетът. Тъй започна вечерта и тя почти не се различаваше от предишната, въпреки че присъстваха по-малко от вълможите и благородниците на Рудгар. Разбрах, че много от тях няма да присъстват, страхувайки се от това, което ще се случи през нощта в Хурут. Дворецът явно привличаше интереса на неприятеля, дали защото желаеха богатствата му или по друга причина, не зная. Не можех да се насладя на празника поради безпокойството си и очакването на предречените събития. Случи се обаче следното, един възрастен благородник, който беше пътувал като млад до кордобанския халифат и говореше малко латински и някои от иберийските диалекти, седеше близо до мен и аз завързах разговор с него. Приписах си познания, които не притежавах, както ще забележите сами. Той ми каза следното, значи ти си чуждоземецът, който ще бъде 13-тият войн. Аз отговорих утвърдително. Сигурно си много смел, продължи старецът, и те поздравявам за тази твоя смелост. Аз му толевих нещо в смисъл, че съм страхливец в сравнение с другите от отряда на Болиоив, което си беше самата истина. Няма значение, каза старецът, който беше вече погълнал значителна част от местното питие, противна течност, наречена медовина, ала доста силна. Ти наистина трябва да си много смел. Щом си готов да се изправиш срещу Вендул? Усетих, че най-после бих могъл да науча нещо съществено. Отговорих му с нордменската мъдрост, чута от Хергер, всички сме смъртни, животни, приятели, ние самите. Едно живее вечно, споменът, който човек оставя след себе си. 70. Старецът без зъбо се захили, доволен, че знам тяхна поговорка, и каза, това е така, ала и Вендул са ни оставили спомени, и то какви. Отговорих с най-голямо безразличие, наистина ли? На мен нищо не ми е известно. Като чу това, старият благородник каза, че щом съм чужденец, ще ми разкаже повече, и думите му бяха, името Вендул или Вендон е старо колкото и народите на севера, и означава черната мъгла. За нордмените това е мъглата, под чието прикритие нощем пристигат черни демони, които убиват хора и едат човешка плът. Четири от тези изчадия са космати и отвратителни на допир и мирис, коварни и свирепи, и при все, че не говорят ничий човешки език, се умяват да общуват помежду си. Те пристигат с нощната мъгла и изчезват с пукването на зората там, където никой човек не би посмял да ги последва. Старецът продължи, местата, обитавани от изчадията на черната мъгла, се познават по много начини.
Често, когато ловци преследват Елен на коне и с кучета, ловът се проточва на много мили, през хълмове и долини, но ако Еленът стигне до мочурливо езерце или солено блато, той предпочита да бъде разкъсан от хрътките, вместо да навлезе в подобна пъклена местност. Така разбираме къде живеят изчадията и знаем, че дори животните не се доближават до техните убежища. Престорих се насилно удивен, за да накарам стареца да продължи да разказва. Хергер усети нещо и ми хвърли заплашителен поглед, но аз не му обърнах внимание и разказът продължи. В старите времена черната мъгла е предизвиквала ужасо. Нордмените по всички краища на нашите земи. От времето на бащата на моя баща никой не я беше виждал и някои от по-младите ни мислеха за безумни да повтаряме старите легенди, пълни с ужас и опустошение. Въпреки това нашите предводители, дори и в Норвегия, винаги са очаквали завръщането на черната мъгла и всичките ни градове и крепости са защитени от към сушата. До ден днешен от времето на бащата на дядо ми готовността ни беше безсмислена, но... Ето че сега демоните се върнаха.